Сватба, рекът ли Мешов, Шило ми забиват в сърцето, но си е мой грехът за тоя прякор и никой не ми е крив. Цялата работа беше за момиче. Хат те я викаха. Боронът срещу нашите колиби беше на баща й, Сулюман Шарко. Горе му бяха нивите, кошарите и всичко. Лъкавските колибарите я караха на времето, по един баир на всеки и си живее там. Само в петък и на байрама старите слизаха в село на джамия, а през другото време, горе. Там се раждаха, женеха и плодеха, всичко там. Раждането го не зная как е, а лъжененето беше мъчно. Речеш ли да се жениш, нека ще трябва да се обикаля, а Борун? Пък Боруна, бетер от кале. Всеки хванал в ръката пушка, кучете навъдил 10-15 като вълци и не дава пиле да припари, камо ли момче да отиде при момиче. Доще ли ти се мома да видиш, една неделя трябва да я дебнеш и се не знае дали нея ще срещнеш, или баща й. А баща й на хат те беше на той отгоре и делия. Яздеше на шарен кон, затова му и викаха Шарко. Стремената на коня бяха пиринчени, гемът, с седефени копчета, а капистрата му, цялата в купчелъци и туки. Сулюман Шарко носеше на дрехите си толкова гайтан, че можеше с тях два пъти Боруна да опаше. Ходеше все начумерен и навъсен. Говореше малко и натъртено, като че продаваше дума за лира. Зато и пък дъщеря му хатте викнеше ли да пее, захласваше се всичко живо да я слуша. Легна ми на сърце тоя глас и аз, ергенинът, си рекох, тая ще бъде. Само че как да й го кажа? На байрам да идва, лесно, но баща я не пускаше да ходи на байрама. Взех тогава да обикалям около Боруна. Теглеше ме тая бърчина, като че беше от шекер, че там излизаше хатте от време на време с козите. Аз пък на отвъдната бърчина, камъни търкалях, дървета събарях или пеех, табелки им се досети, че съм я залюбил. Много камъни търколих, много дървета изтръшках и песни изпях, докато най-сетне видях, че веднъж тя свали тестемела си и го развя. Същата вечер отивам у стара пехливанка. Тя правеше мехлеми и ги продаваше из махалите. Кучета, хора, всички я познаваха и я не спираше никъде никой. Хайде, вика ми, да отидеш при хатте Шаркова и да я попиташ има ли у нея мехлем за ергенската мирана. Ако ми донесеш от тоя мехлем, ще ти купя алена боя, халищата си да боядисваш. Жената, разбрана жена, сети се къде ме е стиснал цървулът, дигна се на другия ден и право на Боруна при хатте. Много ти здраве, рекла, от Хасанчек. Мерак има да те вземе за невеста. Я имам мерак за него, че съм го чула хубаво свири на кавал, отговорила хатте. Само че знай, ако бубайко научи, ще ме заколи като яре, зато и никому ни дума. Сърцето ми заигра, като ми донесе стара пехливанка тос хабер, и ми се дощя небето да е камбана, а пък аз да побарам топузей, че да блъскам и да бия, докато прогърми над гори и планини нейното, хубавото име. Като не можеше небето да стане на камбана, навързах чановете на козите и ги подгоних през усое, та ги хлопах и разхлопвах, докато се появи горе, на Боруна, тестемелът на хатте. Той беше първата ни среща. Докато тая среща се повтори и потрети, тревата засивя, прежълтиха се дърветата, прошари се балканът и стана есен. Бяхме ожанали, овършали и наближаваше времето, когато ставаха годежите и сватбите. Майка ми и баща ми се бяха подусетили откъде изгрява моето слънце, ала си траеха. Само веднъж бубайко ми рече. Не разигравай, буба Моло, чановете много, че на твоята бърчина се е премерил и друг. Останах като че халосен от тия бубайкови думи, но не посмях повече да питам. Проводих пехливанка при хатте, ала тя се върна не с мехлеми, а с отрова. Види ли Хасанчек, казала тя, че съм вързала тестемела на тояга, да ме чака в дерето с пушка и с нож. Само това и рекла. До вечерта и останалото се разбра. Слязоха тъпанарите от Бакларска махала и заминаха за Лъкавица, дето ги викал Дели Мехмед. Те се похвалиха, че утре вечер ще ли да чукат тъпана на Шарков Борун, и работата стана ясна. Дели Мехмед искал да жени своя син Брахома за хатте Шаркова. Заседна ми тая вест в гърлото, дъх не мога да си поема. Да е някой друг, може да му се направи нещо, я плевнята му, я къщата му да запалиш и да го някак сплашиш, ала това е Дели Мехмед. Оня Дели Мехмед, дето бе водил баши Бозука в Батак, тъ беха грабили и клали. Богаташ и кръвник, всичко живо му се боеше и трепереше. Щом пък и Шарко се е врекал да му даде хатте, само Аллах може да му я вземе от ръцете. Една блестунчица блещукаше само в тоя катран, за ръката на хатте да я чакам в дерето, макар че, право да си кажа, не ми се вярваше нито тестемела си да върже, нито да дойде в дерето.
На другата вечер взех чифтето и се покачих на Орлов камък, срещу барона Шарков. По едно време слушам. Дум, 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 дум. Замлатиха двата пъна от лъкавица нагоре и се изниза към Шаркови една пъстра върволица от сватбари. Пъпле върволицата нагоре, бие тъпънът, а на мене бие сляпата ми жила. Аха, да се пукне. Видях Шарко как се качи на коня да ги срещне. Пукна се пиштова, а ония долу, върнаха с 10 пушки, теота навди ми пушек цялата бърчина. Като се разнесе пушекът, гледам на същото камъче, дето се появяваше хатте, вързано на пръчка бялото и тесте мелче. Имало, значи, Господ и за мене. Мислех си, че преди да са дошли сватбарите, хатте ще долети при мене в дерето, ала тя си направила сметката. Ако тръгне, докато е светло, дали мехметиовите хора ще я стигнат и решила да остане. Хубаво да се стъмни, хубаво да се напият, а че тогава да бяга. Тъй и станало. Дошли сватбарите. Яли, пили, свирили, докато станало сред нощ. Тогава хатте рекла на майка си. Ти, майчинко, капна от умора, я ми дай чувала да занеса на телетата сено. Взела чувала и излезнала от къщи. Излезнала и вече се не върнала. Пратили брати Расима да я търси, но намерил само чувала. Майката припаднала, Шарколот полудял, а сватбарите побеснели. Запасали си ляхлъците, нарамили пушките, качили се на конета и тръгнали да я търсят из Балкана. През това време аз пък чаках в дерето. Стъпките и чух от 300 крачки. Дойде и ми рече. Води ме, накъдето ти видят очите. Хванах я за ръката и я поведох. Вместо да я заведа в пещерите горе, а че да преседиме неделя-две и да се върнем, когато всичко се е укротило и смирило, аз, серсеминът, улових пътеката за Крушово, за махалата. Край махалата се зазори. Тогава видях хатте за първи път отблизо, имаше бели зъби, равни, а устата, като че ги беше хранила и поила скъпини, чисти, пресни, не посмях да ги допра. Мислех си тогава, има време, а то времето ни било преброено, дето се вика, на минути. Рано-рано бехме у дома. Събра се махалата. Зарадваха се и свой, и чужди, че такава лична мама става крушовска снаха. Баща ми вика. Скоро да отиде някой за ходжа да ги оженим, че ония бабаити е сега ще се допраскат. А бабаитите ходили къде ходили и като нищо не намерили, върнали се призори у Шаркови да се чудят и маят в земята ли е потънала хатте или в джендема. По едно време минало им през ума да викат и слушаме ние, че се носи гласът на Шарко. Ей, крушовци, чуете ли бре? Има ли във вашите колиби някакво наше момиче бре? Има, има, извика Бубайко, ала то не е вашо, ами е нашо, нашо си е, нашо. Като рече нашо си е, отсреща замълчаха, а че изведнъж се дигна вой, като да завиха 300 вълци. И току се ройнаха дали мехметиовите конници от Боруназа към нашата махала. Ами сега, нашата сватба в разгара, ала го нема ходжата. Сватбарите, братовчеди, братовчетки, мижови, Бубайкови отначало се наежиха и развикаха, но колкото дали мехметиовите наближаваха към село, толкова се те стояваха и стопяваха. А дали мехметиовите идат? Турили ножовете в зъбите, наперили пушките, идат. Имаше неколци на около мене, рекоха ми. Хасанчек, тия ще ни сметат като сметла, ами хайде, докато е време, да се махнем. Бубайко ми вика. Я не мога да те браня. Два фишека имам, а на тия кръвници торбите им са пълни с фишеци. А ония стъпиха на кълдърма. Звекнаха копита, препукаха пушки и са чу гласът на Дели Мехметя. Давайте да ги подпалим, тяхната мамка. Около мене, жива душа. Отворих задната врата и, хайде възбаира. Чак горе като се намерих, видех, че хатте не е тръгнала с мене, а е долу. Дворът се напълни с Дели Мехметиовите хора, на мене сила ми не стигна да се върна. Какво търсиш тук, Мари, Шаврантио? Викна баща й. Каквото си търсех, Буба, найдох го. Той от двора я пита, пък тя му отговаря от чердака. Излизай бърже нахвън, че главата ти като на яре отсичам. Ревна Шарко. Я, Буба, жива от тука не излизам. Рече му хатте. С кого си побегнала, Мари? Попита Дели Мехмет. С мене, Мехметъга. Бобот на един мъжки глас и на чердака до хатте застана. Кой мислиш? Братът на моя Бубайко, Мижо Селим. Тоя Мижо не беше се ни женил, ни годил, че дясната му ръка бе съката, та го не биваше заорен и копан. Седеше дома, хранеше се на нашата софра, дялкаше на децата лъкове, играчки, а по клятно време пазеше царевицата от борсуците.
Сипаничаво лице, широки зъби, никому не беше текнало на ум, че от него ще излезе такова нещо. Ала ето, че излезе. Я съм я довел, Мехмет ага. Повтори ми Жуселин, дигна в лявата си ръка пищова, един барабан ли я пищов, и викна на Дели Мехмет я, Дели Мехмет. Аз имам един пищов и един патрон в него. Ако има тука по-ударения юнак от мене за хатте, нека да излезе. Ще пукаме един в друг, който жив остане, нему ще бъде шаркова хатте. Дали Мехмет ювите заръмжаха, ало оня ги смири. Кой ще стреля пръв? Попита Дели Мехмет. Вашият да стреля. Отговори Мижо. Брахоме. Каза Дели Мехмет на сина си. Изпий кръвчицата на тоя, че да си вървим. Оттеглиха се сватбарите, оставиха Брахома в средата. Прегледа Брахом Дели Мехмет ю в пушката си, дигна я и се прицели. Цели се много. Свали я и отново се прицели, а Мижо Селим, подпрял се на пармаклъка, засмял се, гледа го в очите и говори. Цели се, Брахоме Дали Мехметюв, цели се, че ако ме жив оставиш, ще те накарам майчиното си мляко да повърнеш. Тихо думаше, ала всичко бе занемяло, та се чуваше. Тихо думаше, ала от такива думи козината на човека се повдига. Пукна Брахомовата пушка, замъгли се дворът, а като се разнесе мъглата, видех, Мижа Селим прав и здрав. Тогава копелето на Дели Мехмет я врат на коня и удари да бяга. Уплаши се. Баща му се подлюти и взе да го вика. Спри бе, кара са нас и ктимини, спри бе. Брахом препуска, доламата му на фърчило се обърна. Дели Мехмет пукна с пушката, а ласинът му и тогава не спря. Обърна се тогава Дели Мехмет и рече на Мижа. Моят траханар не е за такава мама, Селим ага. Нека да е на тебе халал. Врътнаха конете и заминаха. Колибарите излезнаха от шумата, прибрах се у дома и аз. Хатте седеше до Селима и се гледаха в очите. Хасанчек. Рече тя, като ме видя. Я ще да остана, но с Селима. Спуснах се въз Селима и се хванахме гуша за гуша, а лабубайко ни разтърва. Жената си е, вика, по право на Селима. Ако не беше той, немаше да има тука ни жена, ни махала. Обадиха се други, подкрепиха и. Ожениха Селима за хатте. По-нататък какво да ти кажа? По-ударение е хубаво да го не казвам, ала ти питаше за фамилията Мешов. Побегнах от срам в Мешелика, крих се няколко месеца в таз гора и оттам ми дойде тоя прякор Мешов. Навлякох се в една дупка като звер. Сам, ала в който и камък да погледна, пули се в мене Хасанчек. Защо побегна? Защо? Обърна се на другата страна, хатте, заяк с заяк. Стисна очите да не гледам, ала за навън. За навътре клепки няма и всичко минава през главата ми отново, тестемела, срещата, сватбарите, песните, всичко. И хатте, уловена за ръката на Селима. Обръщам се от кълка на кълка, мятам се от корем на гръб, ала се не затварят вътрешните очи и се не запушват вътрешните уши. По едно време се питам, абе защо се тровя, те не взема да ги пречукам, и него, и нея, че да свърши тоя джендем. Взех да сънувам как трепе хатте. Дясната ми ръка вдига пищова, лявата ми ръка лази да я гали. Половината сърце, кораво, другата половина, меко. Сурова лисица ядох, орлови ногти варих, кръв от дива котка пих, дано сърцето ми да се вдърви, докато най-сетне сънищата спряха и си рекох, време е, Хасанчек, върви ги трепи. Като се върнах в къщи, никой нищо не ме попита. Нищо им не казах. Заточих ножа. Точа и си мисля тоя нож къде ще влиза, на Мижа Селима в гърба или на хатте, в бялото гърло. И си рекох, нека да я погледна барем, да я погледна и послушам, докато я има. И чакам на джама, като тръгне за вода през двора, да я погледам как се е хубаво разкършила в кръста. Аз я гледам от чердака, гледа я и Мижо от вратата и я чака, да се не загуби от вратата до чешмата. Ей, такива сини очи отвъртял. Селим. Нека да я гледа, викам си, нека да я гледа още малко. Върне се хатте в удаята и започне песни. Вътре жива душа няма, всичко е на къра. Тя пее, той и приглася. Тя пее и се смее. Смееше се денем и нощем. Само че смехът и нощем беше друг, да речеш, гъдил я беше, а по коня с брадата будеше. Кипне ли смехът и, а че го затулят, кипне ли, пак го затулят и до призори, тъй. Аз в удаята, те, в тяхната си, но се слуша. През главата се завивам, гуглата си до врата навличам да ги не слушам, но се не махвам. За ядене и сън, през ума ми не минаваше. Стопих се, те не можех подлогите си да влача. Бубайко вика. Хасанчек, ако ще мреш, върви, кай, да си копаеш гроба.
Ако пък мислиш да живееш, лавяй оралото и тръгвай до Реми Сем. Рекох си тогава, утре ще свърша и каквото става, да става. На заранта нашите отидоха на къра. Хатта излезна за вода. Селим седна на прага да я гледа. Взех камата и се приближих до него, изотзад. Седнал бе той гологлав, а ухото му закичено с китка. Минзухар ли, кокоряк ли, мъгла ми беше пред очите, те не разбрах. А за духото, една брадавица колкото царевично зърно, също като на бубайка. Стори ми се, че не мижа Селима ще дупча, а бубайка. И не усетих как камата хлопна на земята. Мижо се врътна, взе камата, пусна ми я в джоба и ми каза. Орлиците, Хасанчо, се ловят с живо месо, не с мърша. Хайде, вика, махвай се от тука. Отидох и се не върнах. Селих се, преселвах се, в Турция ходих и се връщах, жених се 2-3 пъти, ала тия думи на мижа Селима не забравих. Орлиците се ловят с живо месо, а не с мърша. Едно саат че бягане, живот че връщане. И все не можеш да се върнеш, откъдето си тръгнал. Изпит. За едно кацарство аз съм се трепал 6 години. 2 години ходих из гората, докато науча от кои дървета стават хубави дъски. 1 година се учих само да цепя, 1 година, само да дялам, 2 години, да рендосвам и сглобявам, и тогава, за да те признаят за майстор, даваха ти да направиш каца с вързани очи. 12 майстори кацари, а ти в средата, каца работиш с вързани очи. Като я направиш, пълнят я с вода. Капне ли капка, оставаш си чирак, не капне ли, опасват ти майсторския пояс и си готов майстор. Той изпит беше тежък, но какъвто изпит сетне ми се случи, няма да го забравя никога. 6 месеца имаше, откакто майсторския пояс бех завързал, ала работата не вървеше. За 6 месеца бех направил 5 ведра и това си беше ала жвериша, ако се не смятат 3-4 копани, платени с извара. Ако не беше майка ми гъби да бере и да вари, нямаше какво да се яде. Баща ми, стар и болен, работа не можеше да върши. А пък съм Ерген. Идва ми време да се женя. Не щеш ли, тъкмо в това време един ден идва Карасулю Бялковски от Хамбардера и ми казва, да ми направиш една каца да събира 300 оки извара, само че да мога да я огребвам, като се наведа, с пръсти. Можеш ли? Мога. Защо да не мога? 300 оки и да се огребва. 300 оки и да се огребва. Започвай, заръча ми Сулю. На коста динов ден я искам вкъщи. За пари не отвори нито дума. Качи се на коня, отиде си и чак тогава ми мина през ума, че в неговата заръка има нещо не вред. Каква ще е тая каца, хем 300 оки изваря да събира, хем като се наведеш, да стигаш дъното и с ръка. Да се стига дъното, трябва да е плитка, а за да може плитката каца да събира 300 оки, трябва да е горе-долу колкото висока, толкова и широка. Отивам при баща си и го питам. Тъй и тъй, заръчаха ми такава каца, какво да правя? Ако си майстор, вика баща ми, ще я направиш. Не я ли направиш, ще ти излезе лошо име, а името на майстора е главното. Започнах аз да правя кацата. Труд не жалих, направих я каца и половина, като ти кажат, точно. Колкото широка, толкова си висока, чамова каца с бели като сирене дъски. 100 пъти примерих може ли дъното и да се огребва с ръка, може. Разглобих я на дъски, натоварих я на мулето и леви десни, право в хамбардере. Сглобих кацата в двора на Суля и тък му я стегнах в обръчите, ето ти стопанина. Като видя кацата, зарадва се, но като я пипна и напипа дървените обръчи, загуби му се кефът и се намръщи. Майсторе, кацата е хубава, ала обръчите и не струват. Може ли такава голяма каца, дето ще събира 300 оки, с лескови обръчи да се крепи? Свършило ли се желязото на тоя свят? Като слезеш в града, викам на Сулю, купи си обръчи и ме извикай да ти ги сложа, а сега, карай с дървените. Дървените са по-яки от железните. Яки слаби, искам я с железни, инак хората ще кажат, че кара Сулю немал пари да си направи каца с железни обръчи, та я направил с лескови. Докато се разправяхме ние с Суля, насъбраха се в двора и жените, и децата му, и комшиите му, и ходжата. Дива махала, не видали каца 300 оки да събира, събраха се да видят. Въздимиха чибуците около нас, загладиха брадите и зацъкаха. Брей, каква каца? Ама че каци ще? Ако беха обръчите железни, еша си нямаше да има. Пита Карасулю ходжата какво ще каже. Тия лескови обръчета, вика му ходжата, ако държат кацата, докато я търкулнеш в зимника, пак добре. Обяснявам на ходжата, че ако лесковите обръчи са от припек сечени, ако са в мъзга цепени и са в дъждовна вода киснати, те са много жилави и яки.
Като ни гледаш по маци, вика ми ходжата, да не мислиш, че сме яхмаци. Изтъркаля и кацата на двора, ако обръчите й останат здрави, аз брадата си ще обръсна ей седичка. Хванаха ме дяволите. Ходжа, аз ще търколя кацата, ала дворът ми се вижда малко. Ще я пусна да се търкаля от тука надолу към дерето. Ако се пукнат обръчите, халал да ви е джумбуша, ако ли останат здрави, хубаво да знаеш, ще те обръсна. Обръсни ме, казва ходжата. Видяха агаларите, че работата се затяга, сбутаха ходжата в ребрата, но той ги сряза. От тук надолу камък, ако се претърколи, става на парчета, камо ли каца. От кацата му няма да остане, вика, и треска. Добре, казвам. Дайте ми вода. Донесоха ми едно ведро, плиснах ведрото да се хубаво намокрят обръчите, а след той станах и претърколих кацата до ръба на пропастта. Като погледнах, брате, надолу към хамбардере, като видях оне увесилния камънаци, штръкнали по него, и реката, дето се мяташе и млатеше долу в дерето, рекох си, Бог да прости хубавата каца. Ала не дадох вид. Изправих се, бутнах кацата и се обърнах да не гледам. Чу се едно бум. И дълго време нищо. Пак едно бум. И пак тишина. Летяла кацата, докато да падне втория път, и тогава почна едно тропане и търкалене, заехтяло нова хамбардере, като че ли планината се събаря. Кози имаше отсреща, подплашиха се. Звъннаха чанове и тюмбелеци, кучета се разлаяха, хора почнаха да викат отсрещните махали. Кацата отиде, кацата аа. Цяла, значи, е кацата, мина ми през ума, обърнах се и видех как плясна в реката кацата, изгуби се, след той изрипна цяла целеничка, бяла, хубава каца и започна да кръжи с водовъртежа, да се блъска в камъните на брега и да гърми. Удари се в единия бряг, баам! Подрипне към отсрещния бум. Засуча водата към скалата, дум-дум, топове сякаш стрелят и гърмят. Ходжата пребеля като платно. А галарите гледат в земята, а на солюпа ударения раз започна да излиза от главата, шапката си бе свалил и главата му димеше като в жежено торище. Лягай да те бръсна. Викам на ходжата. Не барай ходжовата брада. Замоли се кара солю. Двойно ще ти платя. Няма ли брада, няма ходжа. Да е мислил ходжата одеве. Дайте бръснач. Нямало бръснач. Донесете ми ножица. Обадиха се агаларите. Тройно ще ти платим кацата. Не дай. И петорно да ми я платите, от брадата на ходжата се не отказвам. Хванаха се двама трима за ножовете. Назад. Писнаха жените и децата, ройнаха се, а пък аз се улових за брадвата. На трески ще ви нацепя. Сега като приказвам, става ми страшно, ала с тогавашната шашава глава, пет пари не давах за нищо. А и право имах, езика си дето не прехапах от зор, докато изчукам тая каца, а те, маскарите, да ми я връщат и на това отгоре да се подиграват с майсторията ми и с труда ми. Сядай, ходжа. С брадвата ще те обръсна, но ще те бръсна. Свалих на мулето семера, накарах ходжата да седне, донесе ми кара солювица ножицата и започнах. Косъм по косъм съм го стригал. Вади подтекнаха за душите на ходжата, ала не спрях. А докато стрижех, долу кацата гърмеше ли гърмеше, бам, бум, бум, бам. Хората, накачили се на доварите и покривите, гледат. А галарите, забили очи в земята, не смеят да ги повдигнат, а карата само ме гледа в ръцете. Майсторе, стига бе. А като видя, че дялнах и последните косми, хвана си лицето в ръцете и заплака. Немаме си вече ходжа. Немаме си ходжа. Качих се на мулето и тръгнах. С Богом, а галари. Да запомните кой е майстор Лио и кога сте го взимали за подигравка. Никой не рече нито с Богом, нито с здраве. Начесах арнаутската си краста и си тръгнах с радост на душата, че майсторското име не посрамих. За пари ми дойде на ума чак като наближих село. Баща ми, стари задух имаше, като се закашляше, търсеше къде да се подпре, но беше ме страх от него. Защо? За какво? Не мога да ти кажа, ала щом в очите ме погледнеше, ставах кротък като агне. Не се, дойдох си вкъщи. Щом вратата хлопна, и баща ми излезе да ме срещне. Няма добре дошъл, добре заварил. Продаде ли кацата? Не. Защо? Разправих му каква е работата. Нищо не сбърках и не скрих. Лягай на земята. Вика баща ми. Трандафило. Трандафила се казваше майка ми. Донес ми, казва. Палицата, дето чукаш гръстниците.
донесе палицата майка ми, затвориха пътната врата, а баща ми захвана да ме чука с палицата по дебелото, отзад. Удари 5-6 пъти, но се задъха, даде я на майка ми да бие и започна да брои, докато наброи до 10. Ставай, казва, глава нако, да те прегърна. Защо ротията вече си получи пая, но за това, че си остригал брадата на ходжата, аферим. И ме целуна. Мъж си. Тая есен, казва, ще те годим. А пари? Вика мама. Има ли майстор лък, вика баща ми, парите сами ще дойдат. Както баща ми каза, така и стана. Не беха минали 2 дена от стригането на ходжата и дойдоха от хамбардера на голем Мехмет и средното момче и крив Салих. Ела в селото да си хванеш кацата. А галарите ще ти платят, само да си я изтеглиш от вира. Преди още да наближа хамбардере, чувам, бам, бум. Бие кацата в бреговете като тъпан. А галарите ме чакат. Ето ти парите за 3 каци, ала махни я от реката да не гърми. Децата се плашат, а ние 3-та нощ не можем да мигнем. Хвания, но как? Хамбардере, 9 боя врязано в камънаците, пени се, грухти, в очи и от пяна не може да се види кое камък, кое вода. А пък водовърта, дето кацата влетя в него, тъй рендосал бреговете, че не може да се припари, увеси отляво и отдясно, гущер не може да се закрепи, камо ли човек. Давайте, казвам, въже. Развиха от 1 магаре фортумата и донесоха въже. Вързаха ме с единия му край за кръста, а другия го хвърлих в ръцете на мъжете. Казах им лека полека да спущат, а като вържа кацата, да ме изтеглят заедно с кацата. За спускането, спуснаха ме. Намерих се в котела до коленете във вода и тогава, да ти кажа, се оплаших. Кипнала водата като жива, хем в очи иври, хем като бясна се върти. Синьо-зелена, Господ я знае има ли дъно или няма. А показва вода не съм се топил от кръщение и не зная нито да шавам, нито да плавам. Викнах да спусна въжето, за да видя има ли дъно. Натопиха ме до гуша, няма дъно. Викнах да ме изтеглят, не чуват. Бучи водата, но и те като че ли се правеха на глухи. Стана ми ясно, ще им се да ме удавят. Има 2 лиовци в мене. Единият вика, лио, връщай се, тия зян ще те направят. Другият ми шушне, по-добре смърт, отколкото срам. Рекох, вторият ще слушам, и викнах на въжарите здраво да стискат, а пока спуснах краката си да плуват във водата, тъй като мине покрай мене кацата, да я вкопча с краката. Кацата кръжи с водата и аха, вече наближава. Дигнах тогава 2-та си крака да я вкопча, а лапотурите ми хубаво се напоили и вместо краката нагоре да се дигат, падат надолу. Мина кацата, замина. Бре, ами сега? Потурите ще се свалят, инак работата лоша. Смъкнах потурите, а отгоре писнаха жените, имало зад мъжете и жени. Разлетяха се 1 насам, 2 нататък и се не видяха 1 с 1. Зачаках кацата отново, дочаках я и наистина я хванах. Попритеглих я с ръцете си и завиках да ме вадят. Почнаха ония да изтеглят въжето, но сещам аз, че колкото повече теглят, по-тежко става. Кацата, напила се с вода, станала 5 пъти по-тежка от преди. Вдигнаха ни на 2 пръста над водата и въжето спря. Теглете бре. Не можем. Чува се отгоре. Тежко. Потеглиха още 1.5 пъдя и спряха. Събраха сили и потеглиха отново, но на 2-3 пъдя от водата пак спряха. Погледнах нагоре да видя какво става и тогава забелязах, че въжето, както се трило на козирката на скалата, до половина се протрило. Пукът вървите, вися, дето се вика, на косъм. Айде, Лио, да те видиме сега какво ще правиш. Ако пуснеш кацата, ония могат да те вдигнат и тогава ще е добре, но ако въжето се скъса и паднеш във водата сам, без каца. Ако пък висиш с каца, тогава пък е сигурно, че въжето ще се скъса и ти ще се намериш във водата. С кацата или без нея? Решавай. Решавай, че вървите се късат. Реших, ще се държа за кацата. И се развиках. Донесете друго въже, че това се е протрило. Бързайте, че отидох. Разшаваха се горе и един тръгна към село за въже. Ала да знаеш само как вървеше. Бавно, като боболечка, а пред очите ми на метър и нещо вървите пукаха 1 след 2. Докато да извикам, че падам, намерих се във водата. Натопи ми се главата, плясна пяна в очите ми, а лакацата не пуснах. Горе взеха да викат. Удави се, удави се. Но видяха, че изплавах заедно с кацата и завикаха отново. Жив е, жив е. Тичайте за въже. Докато да дойдат с въжето, каквото се е преживяло във водовърта, да се не случва нито на приятел, нито на враг.
Кацата мазна, държа я едвам, на това отгоре разиграла я водата, та семята като бесна. Хакне се в единия бряг, а челитне към обратния и не гледа дали няма ръцете ми да се пречукат. А удари ли ме в ръцете, водовърта ще ме лапне на една глътка, усещаме водната бургия как в джендема и се ще да ме забие. По едно време дойде ми на ум да възседна кацата, за да мога да я управлявам. Сетни сили дето имах, криволяво ги събрах, възседнах я и се понесох върху тая бесна каца, на това отгоре и без гащи. Гракнаха 100 гърла, аферим, яшкулсун. И тогава чак видях, че по двата бряга на реката сума свят се е събрал. Едно ме тровеше, докато стисках с краката разигралата се каца, дали обръчите ще остискат. Дали няма да се скъсат баш когато е най-страшното. Чумберчета мили, байови, замолих се, дръжте се, байовите, има спасявайте. Дръжте се, има спасявайте. Хем се молех, хем изтисках и работех с краката. Фукне ли кацата към брега, аз протягам краката и вместо да се блъснат кацата с камъка, блъснат се камъка и моите крака и кацата се връща във водата. Най-сетне донесоха въжета и ги спуснаха. Вързах с едното кацата, а с другото и себе си, как ги вързах, аз си знам, и тогава се провикнах. Тегли! Изтеглиха кацата. След нея, и мене. Ходилата ми, в кръв. Кожата по коленете ми, обелена. Дадоха ми гащи, качих се на един катъри, хайде в хамбардере. Един ми води мулето за оглавника като на хаджия, а зад мен е текнала върволица от стари и млади, краят и не може да се види. Влачат и кацата. Настаниха я агаларите в двора на джамията и обявиха. Селска ще бъде, тука ще седи. Питат ме дали съм съгласен. Съгласен съм при едно условие, да се покачи на кацата карасулю и три пъти пред събралите се хора да извика, че дървените обръчи са по-добри. Качи се карасулю и не само извика, ами и от него си притури. Селяни, млади и стари, ако майстор ги направи, дървените обръчи са най-добри. Дървените обръчи са най-добри. Платиха ми кацата, на това отгоре дадоха ми вълна, мет и восък, та се събраха три товара за една нищо и никаква дънеста каца. Като ме видя баща ми с товара и му разправих защо съм в чужди гащи, очите му и такива се опулиха. След това тръгнаха ме ръклиите един след друг каци да им правя, разви се ала жвериша, аман казах от мюштери и от пари. Стари майстори хората прекрачваха и при мене идваха, ако че имаше тогава майстори в тоя край повече над 120. 120, ала никой не беше яздил без накаца в хамбардера и не беше стригал ходжа. Пътеки, дойде вчера един кантонер в къщи и ме пита аз ли съм Влашо. Началникът на пътното Георгиев ми заповяда, казва, да те заведа при него. Щом ти е заповядано, води ме. Заведи ме той чак до вратата на началника. Почукай, казва, свали си шапката и влизай. Почуках, свалих си шапката и влезох. Началникът, седнал зад масата, чете си вестника. Добър ден, другарю началник. Какво има? Пита ме началникът, ама си гледа вестника. Викали сте ме, казвам. Аз съм Влашо. Като му казах Влашо, остави вестника. Аа, значи ти си, казва, Влашо, който работи безплатните пътища около града. Да, казвам. Аз. От града ли си? Пита ме началникът. От града. Интересно, че аз не съм те виждал. Ами градът, казвам, е голям, а пък аз рядко минавам през града. Аз вкъщи си работя, обущар, по-право, кърпач. Как така? Чуди се началникът. Хем да си обущар, хем и пътища работиш? Защо? Забранено ли е? Не, не става, казва, дума за това. Защото кантонерът, обяснявам на началника, ми казва, че имал нареждане да ме докара, та си помислих да не съм сгазил нещо лука. Говедото му с говедо. Кипна тогава началникът. Аз не съм му казал да те докара, а да те помоли да дойдеш. Да се видим и поприказваме. И каквото е нужно, да ти се плати. Аз, казва, отговарям в този район за държавните пътища, кажи какво трябва да ти се плати. Аз, викам, другарю началник, пътища не правя за пари. Ядоса го, да речеш, че не работя за пари. Държавата не позволява. Как така? Работил си, ще ти се плати. Ами добре, нека плати. Колко? Не съм се пазарявал. Колкото плати? Колко си работил на обекта? Пита ме началникът. Дните не съм броил. Аз работя само след обед. А преди обед? Преди обед, обувките. Много ли вадиш от обувките? Един, един и 60. Понякога и 2 лева.
Няма, казвам, кантар. Само че помага и жената. Перачка е в ресторанта, храни се там, а момчетата, големи, отделно си живеят, оженени. Впули се началникът в мене, очилата си дори свали да ме види по-отблизо. Абе интересно, казва. Не изглеждаш толкова стар. Аз съм, викам, горе-долу на 60. И всеки ден правиш пътища. Всеки следобед. И никога ли за това, което правиш, не вземаш пари? Откъде, казвам, да ги взема? Кой да ги даде? Обичам да правя пътища и правя. Никой не ме е карал, че да искам да ми плащат. Само веднъж пенсионерите ме накараха да направя една пътека за тяхното паркче, обещаха ми 2 лева, но като стана пътя, забравиха. Що ме тъй, питаме началника, можеш ли да направиш едно пътче и за нас? Мога. Защо да не мога? Колко ще искаш? Колкото дадете. Имаш ли, казва, инструмент? Имам. Взрив. За какво ми е взрив? Аз не работя с взрив. Защо? Стряска се, казвам, гората. Пилетата бягат. Ами как тогава се справяш с скалите, когато се изпречат на твоите пътеки? Заобикалям. Или пък скирка. Когато може, скирка, когато не може, заобикалям. Аз камъните ги познавам кой е с корен и кой не е. Има, казвам, камъни, не се поклащат. Без дамар. А човек и камък без дамар са лоши. Няма откъде да се подхванат. Не се поддава нито на кирка, нито на лопата. Ти обикаляш около него, а той не мърда. 5 пари не дава, че път се прави. Затова, казвам, другарю началник, аз риза повече от месец не мога да зачувам. Стопява я под тай, край. Ами не дай тогава се блъска. Съветваме той. Твоите пътеки, както чувам, си ги правил все по най-непроходимите и стръмните места. В равното защо ми е пътека? В равното има си челъм за ходене и без пътека. Пътеката е ценна, казвам, горе в Балкана, в стръмното. А кой върви по тия стръмнини? Питаме, значи, той, отговарям му аз и като разбирам, че сърбежа му и на него са пътеките, започвам надълго и на широко да разправям, че за всяка пътека си има хора. Едни по любов, други, за дренки. Ходят. Най-много пенсионерите ходят. Фукнат от изгрев още. Проветряват се. Едни, за глава, други, за нерви. Нерви сега колкото щеш. Едни мълчат, други се смеят. Трети ми се карат. Един ми се скара оня ден, че не съм направил пътя до върха, та си бил съдрал панталоните. Викам му, защо ти трябва да ходиш чак на върха? Почакай да стане пътят. А той вика, аз, приятел, бера душа и няма за кога да чакам. Искам да погледна от високо, докато е време, че влезна ли сетне в черната, излизане няма. Тогава, казвам му, аз ще ти направя пътя до върха. И сега правя, значи, неговото пътче. Он е Ден Дарачев, нали го знаеш Дарачев? Той пък ходи заради кръвното налягане, ама защото е пълен, шкембелия, та ми се кара. Какви са, казва, тия стръмни пътища от тебе? Ти за това ли се млатиш? Това не са пътища за хора, а за орли. Да вземеш, кай, да ги правиш по-равни, че като те почна. Дарачев, значи, това ми разправя и аз взех, че и за него пуснах една равна пътека. По нея тръгна сетне и доктор Пумков. Пътеката е равна и води до Кайнак. На Кайнака и чучурка му направих, да има и водица. Ожаднееш ли, пинеш си водица и хайде обратно. Такива са моите клиенти, изискателни. А, виж, туристите признават. Те признават. Оня ден ми дадоха цяла чанта с домати. Един от тях, софиянец, ми рече, аз, казва, ще ти издействувам медал, велик радетел на туризма. Види се, партиец беше, та ми рече, наш човек си, казва, ти, само че си много напред с ентусиазма. Весели хора беха тези, цяла компания, смяха се, та се пукнаха от смях. Цял час се въртяха около мене, само един имаше между тях на мусен. Като ми видя метличката, попитаме защо ми е. Камъчетата, казвам, мета. А защо ги метеш? Има, казвам, такива, дето ходят боси, да ги не буде. Че сега има ли боси хора? Викна той. Боси хора ти сега видя ли си да ходят в България? Ти какво искаш да кажеш, че в България ходят боси? Яси, казва, дай легитимацията. Паспорта. Ето ти, казвам, паспорта. Влашо. И да ме гледаш, и да ме не гледаш, пак съм влашо. Засмей се, казва, да ти видя зъбите, че на снимката май зъбите ти не са изкуствени, а естествени. Засмях се, показах му ги, ей тия същите зъби. Защо ти са, казва, изкуствени зъбите? Окапаха,
казвам, за това. Но тука си, вика и чука паспорта, тука си с истински зъби. Паспортът е, казвам, от 53-та бе, другарю, а от тогава колко вода изтече. Остави зъбите и се хвана за пътеките. Кой ти плаща за тия пътища? Никой. Значи тукутай казва, без пари. Тукутай, казвам, без пари. Хайде, казва, с мене в съвета, че да видим що за благодетел си ти. Добре, че се намесиха другите и ме остави, но сетне ми казаха, скрил се някъде наблизо и ме наблюдавал. Това, значи, му разправям на началника, а той слуша. Говори, казва, говори. Това е за мен много интересно, а докато си говориме, аз, казва, ще се обадя на счетоводителя да ти даде работно облекло. Счетоводителят няма да се съгласи, другарю началник. Защо? Ти, казва, познаваш ли се с счетоводителя? Стоя, казвам, не, но имах работа с счетоводителя на горското. И му разказвам на началника как един ден идва горският да ме вика да му работя. През лятото беше, когато не можеше да си намерят хора. Примоли ми се, с пари или без пари, но моля ти се, ела да спасяваш положението, че поройната вода е изровила пътя и ще вземе някой ден я камион да се обърне, я човек да се препъне, та ще се чудя как ще се оправям. Отидох, работих му, значи, а на другия ден идва горският и ми казва, върви си. Защо? Ще ти кажа, вика, но между нас да си остане, счетоводителят каза, че с луди работа не ще да има. Можело да стане злополука и след това ще ли сме да носим отговорност, че сме приели на работа един ненормален. Такива, рекал счетоводителят, не са ни нужни, изпъди го. Игорският, човекът, ме изпъди. Можело да работя, но ако съм си извадил медицинско. И все пак не разбрах, казва началникът, защо работиш без пари, като може и с пари. Разправих му тогава каква беля съм патил оня ден по същия въпрос. Срещнаха ме пътищарите горе, в дерето, и ме застъпи един от тях. Ти, кай, бе, тиквеник с тиквеник, защо работиш без пари, та ни подбиваш цената? Ние всички, с пари, а ти, без пари. Защо? Друг един се безлия вика на пътищарите. Бухнете го, казва, в реката, това шиле въртоглаво. С един сърсемин няма да се свърши света. И щяха да са ме бутнали в реката, ако не беха се задали дърварите. Тебе ти е, кай, мястото в лудницата, гад с гад. Ние, казва, тебе ще те наредим. Правете, казвам, каквото щете, но аз това обичам, това правя, пътеки. Тръгнеш из гората, храсти, буренак и камънак, а сетне, токувиш, извила се пътека. Диво било, никакво, а сетне гледаш, ходи човек. Ослушва се. Двойка мине. Живо. А с пари същото не е. Разваля се кефа. Оня ден, например, минаха момче и момиче. Видяха, че разкастрям пътеката и викат. Кастри, другарю, ама не много, че някои пенсионери обичат да кибичат. Да ги не гледат, искаха да кажат. Да има къде да се скрият. Всеки, значи, нещо предпочита. После за дърварите пътеките са нужни. Те ме отърваха от пътищарите, от тия, казвам на началника, дето работят с надница по държавните пътища. Дърварите често ми носят борина и сухи дърва, а когато ме налегна племонията, билки браха от гората и на 2-3 пъти ми направиха лапа ударение, докато ме вдигнат. Нужен си ни, казват, няма да мреш. Весели хора, любезни. Ако не бяха те, можеше да съм на оня свят, защото жената не е вкъщи, тя в ресторанта работи, взема 80 лева и там се храни, а пък синовете от лапа ударение не разбират. Те за друго лапане очите си въртят. Къща мъща, ей за такова лапане. Всеки с желанието и насоката. Разправи ми, казва началникът, какви пътеки има. Криви, прави, хубави, лоши. Интересува се човекът. Не сте прав, казвам, другарю началник, лоши пътеки, казвам, няма. Път че ли е, то води за някъде, значи не е лошо. Ако е къде води, то е пък друго. Едно води, например, до калето. Чуката, горе. Води, води, спре най-сетне на високото и каже, гледай сега, цяло поле, цял град. Да можеш да видиш цяло поле изведнъж. Друго, води, води и току те закара, казвам, на кайначе или чучурчица. Спри се, казва, пий водица. Отдъхни си, почини си, стига си бързал. И да бързаш, и да не бързаш, все до едно място ще отидеш. Лани правих една пътека нарочно само за една липа. Горе на Дравдин. Стара липа. Стара и голяма, а по нея, цвят до цвят. Седнеш под дървото, а главата ти се мара от благата миризма. Ето, няма ли пътека, няма липа. Аз така съм я нарекал липова пътека. Така си и остана липова.
Връща се някой, питам го. Къде сте ходили, другарю? Отговаря ми, разходих се по липова пътека. Понякога питам нарочно. Тая дяволия я правя. Мажа се стоя мехлем. Всеки с желанието и насоката. Началникът, зяпнал ме в устата, слуша. Интересно, казва, много интересно. Най-интересни са, казвам, старите пътеки, запушените. Имало село, няма го. Останала пътеката. Тръгнеш по някоя, вървиш и се чудиш, тая за къде ли води? Каква е насоката? Вървиш, вървиш, излезеш на мегдан. Имало нива, отнесъл я дъждът, измил пръста, но пътеката показва, имало нива. Ако се огледаш, ще намериш и харман. Такива пътеки. Друга пътека води, води, заведете на копано. Ровено. Мараджиите работили, значи. Трета пътека се гърчи и оплита, докато те заведе на стари довари. Къде? И какво? Питаме началника. Поправяш ли тези пътеки? Зависи, казвам, има такива, дето. Заспала работа, заминала. Ето, да речем, нивата. За какво ти е умряла нива? За какво ти е кале превзето? Развалено. Виж, ако става за нещо, да. Ако има яводица, ясенчица. Сухи дръвца. Хубост, ако има някаква загледане, тогава, да. Отпушва се. Значи, главното за тебе, казва началникът, е хубостта, ако те правилно разбирам. Точно, казвам, е така, другарю началник. Хубост, ако няма, той е свят за какво ти е. Щом си по хубостта, ей седичка, вика ми началникът, ще се разбереме с тебе, като ти дадеме едно хубаво работно облекло. Хвана телефона и повика счетоводителя. Ало, казва, Дидов, ела, казва, да видиш тука. Нещо. Влезе счетоводителят. Става дума да се даде някаква дреха на другаря, който прави в района безплатни пътища. Този е, казва началникът, другарят Влашо. Имаш ли някоя дреха с кожена подплата? Сега е, казва, есен, влажно е и той е боледувал от племония, трябва да се пази. Счетоводителят, съгласен. Дума да няма, трябва. Отваряте си, казвам, голяма работа за нищо. Как така за нищо? Развика се началникът. Та ти нищо ли си? Прочул си се, казва, из целия град. Как ще те оставим необлечен? Ами че ти утре можеш да настинеш и да загинеш? Бре, викам си на ума, какви хора, какви хора. А началникът ради ли ради? Ние и пенсия ще се опитаме да ти извадим. Като поработиш, казва, някой ден на държавна работа и ако ти се случи, да речем, някаква злополука, сакатлък с ръка или крак, токувиш пенсията ти, казва, сме я вързали в кърпа. Те се майтапят, а пък аз се смея. Ако не стане, викам, злополука. Ще си направиш, казва, сам. Защо, казва началникът, се смееш, не може ли? Защо да не може бе, другарю началник? Защо, казвам, да не може? Може. Всичко е човешка направа, казвам, защо да не може? И както се смеех, рипна той е началник срещу мене и се развика. Мошеник. Мошеник с мошеник. Значи, казва, си съгласен, а? Съгласен си и злополука да направиш, и пенсия да вземеш? Гледай го, Дидов, вика на счетоводителя, гледай го светеца без сребреник, дето прави пътища за Бог да прости. Без пари. Да ми се иска обяснение, казва, на мене, защо пътищата в планината се правят от побъркани, а управлението дреме? Веднага, вика, да се махаш, да не те гледат очите ми и в планината вече да не си пристъпил. И ако стъпиш, на прокурора, казва, ще те предам. Мошеник с мошеник. Марш навън. И аз си тръгнах. Какво да правя? Дето ти казах, всеки с желанието и насоката. Лошото е само, че не ми дават да ходя нагоре. А имаше толкова пътеки да се отпушват и запушват. Под свирката на локомотива, една дупка опропасти живота ми, една проклета пещера в землището на родното ми село. Тогава бех дете, пасех воловете и често се навъртах около тая дупка. Старите разправяха, че имало вътре скрити хайдушки пушки и аз, мераклия за пушка, реших да се вмъкна в пещерата и да си взема една. Пещерата се оказа навътре много тясна, понечих да се връщам, но дрехата ми се засука и аз се намерих заклещен в тъмнината, без да мога да шавна нито напред, нито назад. Виках, но в такова глухо място кой ще чуе? В тая дупка прележах от пладнина до вечерта и благодарение, че бех закачил торбичката с хляба на една борика до пещерата, другите воловарчета разбрали, че съм вътре, извикали хора, та вързаха краката ми с въже и тъй ме изтеглиха навън, занемел от студ и страх.
От тогава ужасът от тясно и тъмно ме е преследвал цял живот. Във всичко съм нормален и здрав, намеря ли се в тъмно и тясно, полудявам. Наречи го фобия, мания, както си щеш, но това е слабото ми място, тъмното и тясното. Забеля, в живота все ми е вървяло на тъмно и на тясно, от изба в изба, от кауш в кауш. 16 годишно аргатче, аз вече знаех наизуст брошурката кой на чий гръб живее и я рецитирах пред работниците в Араповския манастир. Само че доложиха на игумена за тия рецитации и аз се намерих в аязмото 2,5 метра под земята. Добре, че имаше прозорче, гледах само в небето и това ме спаси. По време на стачката на водопроводните работници хванаха мене и Георги Найденов и ни заключиха в барутницата, дупка, изкопана в скалите, с врата, където се складираше барута. Беше и тъмна, и тясна, но големият ужас не се получи, защото бехме заедно с Найденов. В този арест нямаше побоища, но душите ни извадиха с някакво си нямо, идиот. Надзирателят на компанията беше подучил това нямо да идва пред вратата на барутницата, когато нямаше никой, и да хвърля през цепките на вратата трески от запалена борина. А имаше вътре 12 съндъка с барут и ние с Найденов тъпчехме с голи пети запалената борина, за да не хвъркнем с барута. Играеше си с живота ни тоя идиот и беше страшно, но такова страшно се търпи, не е като ужаса от тъмното и тясното. Краката ни до коленете само на фуски станаха, но агитаторите не изказахме. Като войник в 9-ти полк хвана ме поручик Гаргов с работнически вестник под куртката. Караше ме да кажа по какви канали вестникът идва в казармата. Би ме стъпото на шашката и скъмшик. Но аз мълчах. Вестника тогава нави около врата ми като шалче и го запали, пак канала не казах, ей го белега ми от работнически вестник. Побесня тогава Гаргов и заповяда да ме закарат в артелната, имаше там една голяма празна бъчва, изостанала от пловдивското изложение, бъчва с капак, колкото човек да се провре. Заповяда на караула да ме набута в тая бъчва. И това ме ликвидира. Признах, че вестника съм получил от офицерския кандидат Кръстю Кръстев и го разжалваха на кандидат под офицер, а на мене пред цялата рота ми удариха 25 на голо. Това беше 12-та година, август. Не беше се отворила още Балканската война, но явно се говореше за нея и аз с голямо нетърпение я чаках, защото твърдо бех решил, като започне стрелбата, тайно да пречукам моя взводен. Само че малко преди войната тоя звяр го преместиха в друга част и тайният ми план пропадна. Ако съм знаел какво значение ще има тоя Гаргов в моя живот, щеше под земята да го намеря и да го застрелям, но откъде да зная, че след 11 години ще се срещнем пак с тая гад и тогава ще ми разплаче фамилията окончателно? През 12-та година тесняците в нашата околия се преброяваха на пръсти, но след войната, като ни ядоха въшките, партията стана сила и по време на въстанието през 23-та градската организация извади 76 души с пушки, 2 с картечници, 7 души с бухалки, отделно въоръжените с брадви. 4 дена държахме града и респектирахме пехотната дружина, но като пристигна товарната артилерия, отстъпихме. Пръснахме се из Балкана и полека-лека се стопихме, останахме една група от 12 човека измежду най-твърдите, като смятахме да продължаваме борбата като наказателна чета. Тогава разбрах какво нещо е нямане на сол. 10 дена карахме на Зелена царевица, но това нямане на сол ни умори. На горещи камъни пикаехме и ги облизвахме, те от малко-малко да ни засоли, но и фурината солта като че се бе загубила и пикаенето не ни спаси. Тогава се реши аз и още един от четниците да слезем в моето село и да донесем сол. Макар че се бех вече изселил в града, имах свой, на които можеше да се обадя и разчитах да ми дадат сол. Не щеш ли, попаднахме на засада, хвърлиха бомба и другаря ми убиха, мене зашеметиха и плениха и аз се намерих в Пловдив, в Ташкапия, ако си чул. Имаше там набутани с стотици хора, но за мене като окръжен съветник и по-интересна птица отредиха специален кауш. И още същата нощ ме изведоха на разпит. Водят ме в някаква стая, на вратата с военен караул. Като влизам вътре, гледам, 2 пагона на полковник. Полковникът рови някакви книжа, не се вижда в лицето, но ушите му се виждат, клепнали уши, рязани сякаш, сетне залепени, обраснали отвътре с черни косми. Стана ми ясно, Гаргов. А той, като изправи главата си, погледна ме, а след това стана от стола и приближи, за да ме види по-отблизо. Абе ти, казва, не си ли оня, дето рева в бъчвата? Фъртелната на 9-ти полк? Нямаше как да се отрича, потвърдих.
Покани ме да седна, даде ми цигара. От тебе, казва, едно се иска, да ми кажеш точно къде се намират твоите бандити. Надявам се, че като стари познати лесно ще се разберем. Опитах се да лъжа, да извъртам, но предатели бяха ни точно нарисували колко сме, които сме и горе-долу къде се движим. Говори истината. Заплаши ме Гаргов. В противен случай ще те набутам в една бъчва и този път, в името на Бога и на царя, наистина ще те удавя. Ако беше ме удавил, добре, но той, разбрал къде е слабото ми място, не ме удави, а ме държа в тази бъчва, не помня 3 или 4 дена, докато косата ми окапа, а ужасът ме така смаза, че аз казах на караула да доложи на полковника, че съм готов да направя каквото иска. Операцията беше подробно разработена лично от полковника. Аз трябваше да вървя по билото, сам, с свободни ръце, но спънат в краката с букаи, навити с памук, за да не дрънкат, и така нагласени, че нормална крачка да мога да правя, но да не мога да бягам. В същото време към лагера, по двете дерета от двете страни на билото, щяха да се движат 2 колони войници, да обхванат лагера като в клещи. Полковникът предполагаше, че хората може да не са в лагера и тъкмо за това му бях нужен аз, движейки се в планината, да послужа като примамка за моите другари. А той се надяваше, че те ще ме очакват, защото след моето залавяне комендантът на селото отрязал всички пътища за към Балкана, за да не научат другарите ми какво се е случило. Освен това в дрехите на убития другар щеше да върви с мене дегизиран като четник един подофицер, уж че аз куцам, а той от време на време ме подкрепва, хем за по-добра имитация на положението, хем за гаранция, че ако аз реша да сигнализирам, да бъда разстрелян моментално, съгласно заповедта на полковника. Едно нещо само полковникът не можеше да знае и да предвиди, че на тръгване аз уговорих с четния командир, ако на другия ден вечерта не се завърнем, да има предвид, че нещо се е случило, и да взима необходимите предпазни мерки. Аз вярвах, че той вече се е махнал от кашлата, където лагерувахме, и затова тръгнах към мястото без особени угризения. Едно мислех аз, но друго се случи. Вървиме с подофицера и наближаваме кашлата. Гъсти буки, нищо се не вижда, но аз имам остър нос, улавям, че мирише на пърлено. Това беше миризма на пърлена кожа, телешка. Бяхме изяли едно теле, а кожата му скътахме уж цървули да си правим, но като нямаше какво друго да се яде, започнахме да режем от телешката кожа, да я печем на жар и да гвачим, за да залъжеме глада. Нашите беха, значи, там и в момента пърлеха от телешката кожа. Колкото беха останали, настръхнах, като си помислих какво ще стане, и моментално започнах да викам. Бягайте, войската ви загражда, бягайте е! Знаех, че подофицерът ще стреля в мене, но бех изтръпнал и ми беше все едно. Не знаех, че заповедта на полковника била друга, на всяка цена, при всички обстоятелства да ме запази жив. Ето защо подофицерът не стреля, а ми се хвърли устата ми да запушва. Събори ме на земята и започнахме да се търкаляме, но аз продължавам да викам, по-право, да рева. Опита се подофицерът да ме удари по главата с пиштова, за да млъкна, но аз блъснах ръката му и пиштовът гръмна. Хвана ме тогава за гушата и започна да ме стиска, докато се пусна пред очите ми червена мъгла и съм загубил съзнание. Когато дойдох на себе си, намирах се в тежка пия. След това искаше Гаргов да ме заравя жив, да ме застрелва, да ме дере, защото четата се беше изплъзнала и дори беше преминала в Сърбия. Изправиха ме най-сетне на разстрел, претракаха пушките, но имаше в тая команда и добри войници, не стреляха всички в жива цел, и аз се намерих под няколко трупа, с една дръскотина в бута. Направих се на мъртъв и когато ни изринаха в Марица, с плаване, лека по лека излязох в една бахча и тъй се спасих. Когато мина вихрушката, легализирах се и заживях, но здравето ми беше така разбито, че когато през 33-та година ме затърсиха за конспиративна работа, отказах. Как е възможно да се откажеш ти, септемвриец, борец и комунист? Възмутиха се другарите. Верно, комунист съм, казах тогава на другарите, и в душата, и в червата, но трябва да ви кажа, аз съм човек дефектен, с фобия, в очите ми, трахома, стопил съм се на 52 кила и всичко по тялото ми още преди 23-та година ми е натъртено. Ще ме свият утре на менгеметата в участъка и токовиш, издънил съм ви всичките. Вместо правилно да ме разберат, обявиха ме за капитулант. През 43-та брашно давах за партизаните, след 9-ти блъсках крак заедно с всички, но това капитулант си ми остана.
Миналата неделя идва внукът ми разплакан от училище. Дядо бе, вярно ли, казва, че си капитулант. Защо бе, дядовото, кой ти каза? Разказа ми тогава детето, че на една среща на пионерите с антифашисти от града един, като разказвал за подвизите си през 33-та година по време на тютюневата стачка, казал, че аз съм бил един от огъналите се в борбата и минали в капитулантство. Покрай внука настръхна и бащата. Такова време е дошло, че аз и децата ми, казва, ще теглят от твоето капитуланство. Защо? Какво си претеглил, питам го, ти от мене. Започна да ми изброява той, стари петали да вади, че, ако съм бил активен борец, той нямало да е началник склад, а директор, големият му син щял в университета да се учи, а не да ходи войник. Кой му е, казвам, крив, че е натрупал в дипломата 7 тройки? Това му говоря аз, но той, навил се, че аз съм причината за всичко, и само това си знае. Ако те беха признали за активен, аз щеше да съм директор, а синът да е в университета. А от завчера, нова вина, преместили жена му от 3-та в 5-та прогимназия. Ако съм бил активен, нямало да я подритват. Аз се чудех защо снахата, като минава покрай мене, гледа в земята и в очи, а то ето за какво било. Преди няколко дена пък разправи я и със зетя. Той е шофьор на пикап и вади хубави пари, но чул, че негови колеги от международни превози си надонесли от чужбина мерцедеси и идва при мене да пита нямам ли горе някакъв директ да го подреди в международните превози. Изгниха, казвам, моите, септемврийските диреци, нямам. Язък, казва, че се броиш за антифашист. Такава нищо работа да не може да оправиш. Хванаха ме дяволите и го нарязах като кисела краставица. Това, че не мога да те вредя за Мерцедес, още не значи, че моята антифашистка дейност е язък. Аз не съм се борил за Мерцедеси и диреци, а съм се борил, зетко, да няма търтай. Тогава и зетят изплю камъчето. Борил си се, казва, ама си капитулирал и затова сега разправяш врели не кипели, че не си се борил за Мерцедеси. Защото никой те не бръсне, затова. Марш! Казвам. Папуняк с папуняк. Събрали сте се около мене все такива рахитични, дето барят на чия гърбина да се подпрат. От тогава не е стъпило дома, нито жената си пуща да ни види, нито пък децата. Не го било заболяло за друго, ами за това, че съм ги нарекал рахитични. Зарад тях влязох в пререкание и с жената. С тия остри думи всички ще пропъдиш около себе си. По-добре мълчи си и не им обръщай внимание, съветваме жената. Защото им е прекипяло и на тях. За какво да им е прекипяло? Питам аз жената. За какво? На единия му е прекипяло за директор, а на другия – за Мерцедес. Срам го било от трабанта, че той единствен в града бил останал с трабант. За това му е на него прекипяло. Много ми се иска да имаше как да се върнат тия мои хора, ако не за повече, за месец или два в нашето, аргатското време, да покопаят с дикел на Манол Кеолу, а той с чадър окопките да им брои. Да прекарат една зима без дърва в гола стая, без креват, както сме карали аз и ти. Да нямат в джоба си 500 на медицинското за марка. Това ми се иска да помиришат, те не само ще прекипят, ами ще кабардисат. Насолих ги, както трябва, но кръвното качих на 220 и запищя в ушите ми една локомотивна свирка, не ти е работа. От миналата сряда свири и не спира. Викам на бабата. Композицията е готова, бабо. Коя композиция? Каква? Чуди се тя. За оня свят. Стяга и погребалната мириза. Ще извикам доктор, рече бабата, кръвното ти да свали. Няма нужда да го сваля. Нека се качва, че да си вървя, докато е време. Защо? Пули се бабата. Защото партията ми прости и си ми остави червената книжка, но моите хора няма да ми простят, че не са ме признали за активен. Вината ми от тук нататък ще се увеличава, няма да се намалява. Поколението ще се размножава и вината ми ще се увеличава, защото един ще иска директор да става, друг – дипломат, трети – външна търговия да захване. Ами тогава? Как ще ги гледам в очите? Къде ще седена? Не дай се трови. Казва ми жената. Просто не дай да мислиш за тия неща. А за какво да мисля? Хубавите работи можеш да си спомниш отпреди. Защо мислиш само за сега? Беше ми го препоръчал докторът същото, казал го и на нея, види се, и тя, сиромахът, ми дава същата рецепта. Грижи се жената, значи, не бива хатъра и да струша. Добре. Казвам. Хайде да си припомняме хубавите работи.
Откъде да почна? Ами от детството. За детството какво да си припомням? За въшките, дето са ме яли. 3 години слуга в кръчмата на Найдю Николов, 2 години ергат в Крумово. 1 година, в Козлук и още 2, у Георги Славов в Козаново. Слагаше ни само лук и хляб, те направихме 3-мата аргати с тачка. Издигнахме лозунг, да се смени лукът в торбата с сланина, и второ, да не се работи в неделя. 1 седмица точно в жътва хвърлихме сърповете и волю-неволю, накарахме го да се съгласи. От тия години това е единственото хубаво. Сетне той подкупи аргати на Димитър да ме блъсне с мотиката по главата, както копае ме в лозето, но той се беше предварително нацепил за кораж, та вместо по главата, удари ме в рамото и тъй се отървах, жив и здрав. За да ме гони сетне Козановският поп Георги с кон и скама, че като мене чучулисти и безбожници били причина, дето падал град и ставало суша. Остави ги тези работи, вика ми жената. Нека да говорим за напред. За какво? За каквото ти е интересно. Ами да приказваме тогава за машините. Какво ще стане с хората, като започнат машините да вършат работата им? Човекът в труда се е развил и е станал човек, а машината, която изработва той, го замества не само в физическия, но и в умствения труд. Ако не всички хора, болшинството. Какво ще правят хората без труд? Как ще се развиват те без него? Ще стане ли човек по-ударения човек? На този въпрос сме се спрели сега за сега с бабата. Аз дълго не мога да приказвам, затова си почиваме и започваме отново. Тя, хитрушата, знае ми нрава и затова ми се явява винаги в опозиция. И понеже аз си служа понякога с цитати от Луначарски и от Ленин, за да бъде и тя във форма, започна и тя справки да прави, в библиотеката ходи, чете работническо дело, наука и техника, слага очила над очила и се въоръжава с контрацитати, за да поддържа спора на висота. Само и само да ми отвлече вниманието от фамилиарните и личните ми дертове, да продължи дишането ми още с някой месец или година. Милата ми баба, ако още заслужава да се живее заради някого и нещо, то е, за да се възхищавам на нейната красота. Жалко, че тя е от старото поколение, а инак щеше да е чудесен аргумент за очовечаването на човека. Благодарение на нейните грижи и на овчето кисело мляко, дето прави нашият съсед, кръвното ми налягане, изглежда, спадна. Пак се чува локомотивната свирка, само че не тъй силно, като да е пред вратата, а е гарирал, изглежда, задбаира и чака да си довършим спора с моята баба. Как ще се развива човекът далече от природата? Дърво за огън. Страшна работа е развързано чейне. Хем колко пъти са ми казвали, свивай си чейнето. Казваха ми го и в горското, и в пътното. Там председателят на профкомитета ме съветваше. Иди, казва, при доктор, поискай му да ти изпише невролакс, това оправя такива бързореки като тебе. И ми разправи как с невролакс лекувал своята баба. Тя била такава джаста праста, бързорека, но взели да й дават невролакс и бабата полека-лека, намалила да говори и сега вече занемяла съвсем. Та взимай, казва, невролакс. Добре, ама докторът знаеш ли какво ми рече? Вашето, казва, е фабричен дефект, не е за невролакс. Майката му е за шиване. Но хайде, заши и годе. Събраха ни на събрание в пътното, изправя се началникът и започва да ни се понисва. Вие, другари кантонери, не живеете в нашето време, а в старото, когато е измислена поговорката от кантонер, поти от поп, сълза. Защо позволявате да стават дупки на асфалта? До кога ще се търпи това положение? Питани в присъствието на заместника на министъра, че заместникът го беше сдъвчил май за дупките. Кантонерите мълчат, не казват. Нищо не казват и техниците, не продумват инженерите, работата е проста, няма накъде. Тънък асфалт, гъне се, троши се и дупките една след друга се отварят. Как да мълчиш? Станах и казах. Асфалтаджиите искат стрици маймуни да ловят. Позамажат и летят, планове да преизпълняват, а сетне кантонерите криви, че не смогват всичките дупки да запушат. Сетне разбрах, че заместникът проверил, разкопали асфалта, дебелината да премерят, доказали се моите думи, боднаха началника с едно мъмрене, но аз корен не вързах, преместиха ме като за повишение в лавката. Но нали съм мека Мария, там ме съсипа вересията. На тоя, до аванса, на оня, до заплата, събраха се такива 2-300 лева, дойде ревизия и, хайде в село. В село се хванах на кариерата, но нали съм слабосилен, вратът ми стана като връв. Кълките ми не задържаха панталоните, а булката взе да ме нарича братче, кротичкото братче Стойчо.
Рекох си, ще вкарам булката в грях, ами я да поровя аз за нова служба. С партийния сме набори, развъртя телефоните насам нататък и ме вреди човекът в горското на вакантно място надзирател по залесяването. Аз съм от дете отраснал в гората, обичам я и тая работа ми легна. Залесяването е голямо нещо, шило боднеш, стъпка стъпиш, ник не бор. Хиляди борчета зад тебе, наперили ушите, пъплят. Не е като на асфалта, едната дупка не затъпкал, зяпнали три, и винаги псовни, и винаги сръдни. Хубава работа, дума няма, чиста. Но и тука чейнето ме извози. Чейнето е реконструкцията. Дойде веднъж техник лесовъдът да определи площите за реконструкция и взе да ми обяснява. Реконструкцията е, казва, сеч. Секът се келявите, лошите гори, а на тяхно място се засаждат ценни горско дървесни породи, бор, бук и така нататък. Ти ще проведеш сечта от това до ейонова дере, както е по плана. Сеч на голо. Бръснато. После ще залесяваме. Гледам аз склона на дерето в горния му край, има земица, има храсти, има какво да се сече и залесява, но към реката, стръмно и скалисто, шепица пръст, не можеше да събереш и само тук там пораснали хвойни, и то не върху пръст, ами, кажи речи, върху камък. Казвам на техника. Няма върху какво да залесяваме тука, защо да сечеме хвойната. Все пак, зелено и запира дъждовете. Той казва. Няма да философствуваш, ще действуваш. Хвойната е рядка, изсичането и няма да ни струва нищо, а това ще намали себестойността на плановите показатели, че са високи. Криви им показателите, с хвойната ще ги оправят. Аз, казвам, не съм съгласен. Твоето съгласие, казва, не е нужно. Ето ти плана. Ето ти върху плана парафите на окръжния началник. Все пак аз хвойните не пипнах. Техникът даде докладна. Не минаха няколко дена, преместиха ме надзирател в ловното стопанство. Идвали чужденци в ловното да бият лов, трябваше по-отракани хора да ги водят. В ловното работата не беше сложна. Идваха повечето западни германци. Моята работа беше да им застеля каруца с сено, да ги натоваря на каруцата и да ги заведа на мястото, определено за засада. Като залезеше слънцето, елените се разреваваха из гората да се борят, да гонят женските и в тая любовна залисия ловците ги застрелваха. Застреляните екземпляри натоварвах и закарвах в стопанството, отрязваха им главите с рогата, а ловците плащаха и заминаваха с ловните си трофеи. Ама как не се случи един поне, който да е ловец от малко-малко? Ако не друго, пеши малко да походи из гората, а че тогава да стреля. А те идваха повечето не само с пушка, но и с стол, а двама от Франкфурт на Майн отидоха на засада и с кревати. Седне на стола, нагласи триножника, закрепи пушката върху триножника, пушка с най-последна техника, с автоматическо зареждане, далекомерни уреди, само прицелващи се механизми, фотоклетки, тъйче, сляп да си, сложи пръста на кондака и еленът ти е в кърпа. А какви елени бяха тия, с какви рога? И как се блъскаха тия диванета един в друг заради опустелите кошути. Като се праснат, като че дъбовете в гората се прекършваха. Бият се, трошат се, докато на поляната остане само тоя, дето е надвил, протегне шия и започне да реве. Ревне ли той, шумнат сухи шумки в гората и кошутите пристъпват плахо-плахо. А еленът, опнал шията си като струна, цепи гората с борията и чака да се събере целият харем, за да избере от всички най-красивата. В тая залисия ловците най-добре избиваха елените. Пръста на Кондакай, гордият любовник се намерил с кървава пяна в устата на земята. Преди да е докоснал своята красавица, ако не с друго, с целувка. Заигра ми нещо вътре, в сърцето, но кому какво да кажа. Всичко е по планиред, плащат си хората с долари, трепети. Няма какво. Само едно си позволих, когато сме в гората с ловците, отпусках чейнето да си приказва каквото ми дойде. Ловците разбираха, колкото разбираха дърветата, можеше, значи, спокойно да се изказвам. И наистина казвах каквото ми дойдеше в ума по адрес на тия пишман ловци, но заедно с това се изсмеех да не подушат господата какви тръни вършея на главите им. Смешно им беше и на тях. Само един се случи мълчалив и сериозен, една очиларка от Мюнхен ли беше, откъде, не мога да ти кажа, някакъв си фабрикант. И тая очиларка ми изяде хляба. Уби той Елена, най-красивото животно в развъдника, подкастрих глас с една хубава реч и се върнахме в ловното. На зарънта, викаме директорът още в 7. При него, щаба, профкомитетът, дивечовъдите, заместниците и дори счетоводителите.
Директорът, сериозен, а другите гледат в земята и мълчат. Рекох да седна, но шефът ме строи. Застани прав. А на счетоводителя заповяда, пущай. Тогава забелязах, че в ръцете на счетоводителя има кутийка с ремъчки като фотографическо апаратче Киев. Бутна счетоводителят някакво копче и се разнесе рев. Рев на Елен, същият, дето немецът пречука миналата вечер. Кутийката не била, значи, фотографическа, а магнитофон. Носил го фабрикантът със себе си да записва ревовете и борбите на елените, за документация, но записал не само ревовете, но и моето изказване след екзекутирането на Елена. Знаел немецът някоя и друга наша дума, колкото да разбере, та записал не само моето изказване, но и кашлицата ми дори. Какво ще кажеш? Питаме директорът и по гласа му разбирам, че работата е в шише. Ще ви помоля, казвам, да засилите магнитофона. Понатиснаха копчето, че като се разгърмя и развика оня мит и стойчов глас, тръпки да полазят по гърба ти, като че реве раненият Елен. Защо си надокарал тия телескопи и триножници, Абдал с Абдал? Защо не докараш самолети да пуснат бомби? Защо не довлечеш артилерия пръстите си да не трошиш? Защо не си даде труд да разкършиш дебелите си кълки и защо не се прицели точно да се не мъчи горкото животно? И си се писал ловец, Абдал с Абдал. И тъй нататък, и тъй нататък. Ако не беше това Абдал, както сетне старшият Дивечовът ми обясни, работата можела да се размине, но фабрикантът се хванал за тая дума. Преводачът му е обяснил като тежък, солиден господин, но немецът познавал тая дума и аз бях уволнен за некоректно държане с ловците чужденци. С пълно право. Тъй завърши ловната ми служба. Взех си мечата кожа, имах собствена меча кожа за постилане, и си тръгнах за село, с мечата кожа на гръб. Вървя из пътя и си мисля, ами сега в кои тръни ще вървя? В кариерата ли, в ТКЗС-то ли? Къде? Мисля си и така съм заорал в мисленето, че не се досещам да свия мечата кожа на вързоп, ами я влача на рамото си като пелерина. По едно време чувам гласове, събрали се летовници, фотографират се. Един от мъжете се вгледа в мене. Ей, тарикат! Дай мечата кожа да се фотографираме, да стане фотографията по-завързана. Дадох им я, едра кожа, рунтава, се и такива лапи, като я закачу Лионя, съща мечка. Фотографира се той, издърпаха я от ръцете му други, присъединиха се към тях и трети, четвърти, едвам се не сбиха кой по-напред да се фотографира. Добре, че на фотографа свършиха филмите. Тръгнах си, но през целия път до село само това ми беше пред очите. Как летовниците се боричкаха да се фотографират с мечата кожа. Да бяха пияни, не, но ето че меръкли и да се фотографират с мечата кожа, меръкли и да се накичат с мечи уши. При тая меча кожа, ако имах, значи, един апарат. Това като ми мина през ума и дъхът ми се пресече, дали не е късметът ми в тая меча кожа. Спрях, окопитих се, облизах се. И потеглих, но вече с план. Разказах на жената тоя план. Тя отначало се закикоти, сетне се ядоса и развика, излагаш себе. Уволняват те, а сетне ми хвърляш пепел в очите с тая вонлива кожа. Ти, казва, знаеш ли какво си? Дървен философ, ама философът го няма и останало дървото. И то не дърво за обръч, за дъска или града, а криво и чепато, дето го бива само за огън. Това си ти, дърво за огън. Лошото е само, че на моята глава гори. Наборът обаче криволяво ме разбра. Шантав си, казва, верно е, но и шантави си трябват. А за фотографията си прав. Фотографията в нашия район сега се разработва, те може пък за добро да си се сетил. Аз ще ти помогна. Не беше лесно, ала стана. Зачислиха ме към фотографията на процент, получих апарат и почнах. Дадох най-напред мечата глава на препаратор да изложи стъклени очи и да ги малко накърви. Сложих и зъбите в ред, след това натъпках мечата кожа с донапрен и стана мечка страховита, като жива. Взех от братовче да явата, кордисах мечката зад мен и запраших към летовището. Пропуках с мотоциклета по главната с чудовището на багажника и върволицата зад мене се наниза. Най-напред децата си доведоха майките. За тях бях намислил три основни пози – детето, кротко до мечката, детето щипе за ухото мечката и детето язди мечката. Отначало меръкли и бяха повече децата, но сетне взеха и възрастните да се настървяват и фотографират, главно мъжете. За тях разработих няколко пози, кротко до мечката, мечката права, а мъжът се бори, мечката, повелена на земята, а борецът с нож в ръката нанася удар.
Наложи се да набавя специална гугла, за да изглеждат борците по-сърбез. Понякога мъжете, като започнеха борбата с мечката, от миризмата ли, от що ли, вживяваха се и започваха истинска борба. Скубеха, викаха, дърпаха, тръшкаха и тъй нататък. В третата поза имах един случай, заби човекът ножа в гърлото на мечката, цъфна до напренът, та в чудо се намерих, докато намеря кръпка. Тъй направи и турчето, готвачът от Балкан турист. Той искало да се жени за някоя си, тя го не щяла, та затова се фотографира, дано сърцето и да се обърне, като види как е тръшнал страшната мечка. След две недели идва и се хили отдалече. Ти си ми, казва, Аллаха. Ожених се, благодарение. Ето ти риза армаган. Едно шофьорче дойде, разногледо в очите. Искам втора поза. Втора. Изправих мечката, дадох му я в ръцете. Че като я пипна това момче, че като писна, ревели души, ревели мачка, повали мечката и започна да се търкаля с нея по земята, едвам го спрях. Лут ли си бе? Или сега полудяваш? С мачка до напрена, какво си мислиш? Мисля си, казва, за началника. Олекна ми, на ти 2 лева, а фотография неща. Ей такива кривини, и вътрешни, и вънкашни, изправяше понякога до напреновата ми катинка кръстил я бях катинка. Тогава разбрах, че в човека имало най-различни кривини, но една от тия кривини, кривина ли, правина ли да я кажа, има я кома и у всички, да бъдат страшни, да сепнат другите с нещо, да ги подплашат. Благодарение на той клиентелата ми се разви. ДП фотография, доволно, аз, доволен и клиентите, доволни, та нямаше да имам от какво да се оплаквам и по съдилища да се разкарвам, ако не беше ми текнало една неделя да се разходя с мотоциклета и катинка при колегите си до развъдника. Ще кажеш, защо? Ей така, досърбявате понякога да отидеш, където си бил. Човещинка. Де да зная, че тая човещинка ще ми яде главата. Не се, отидох в развъдника. Видях се с колегите, фотографирах децата и жените на семейните, ядохме задушена сърна от домакина, пихме студена бира, касали, 2 ли бяха, не мога да ти кажа и главите ни бая се позапалиха. По едно време кой беше, не помня, току се провикна. Абе не може ли да си направим един майтап? Гогата се връща, кай, след обед от хранилките, да залостим мечката на завойчето край моста, да видим какво ще прави. Гогата се беше хвалил, че е срещнал мечка и че мечката побегнала от него. Тръгнахме. Сложихме катинка на завоя и зачакахме. Чухме стъпки, идва. Кротко си върви човекът, къса букова шума, дъвче и плюе, плюе и къса, занимава се и напреде не поглежда. Като дойде до мечката, вече нямаше как, видя я. Закова се на място, след това разпери си ръцете, като да хвъркне, и с едно подскачане отгърмя долу в реката. Там извика, ама такова вика не извика, че да се чудиш отде излезе тоя глас. Скъсани от смях. Нарамих си мечката и тръгнахме да се връщаме. Тогава дойде при мене старшият дивечовът и ми шушне на ухото. Братче, ти знаеш ли, че с тая мечка чудо работа можеме да свършим с браконьерите, че сме се видели в чудо, кай, от тях. Идват нощем, зайци и сърни да бият с фарове, джипове и волги, и дори с камиони, не можеш нито да ги спреш, нито да ги гониш. Опитахме секретни бариери на пътя да сложим, струшиха ги. Хайде да опитаме с мечката. Дадено. Стъмни се, отиваме, слагаме мечката на един завой, права и озъбена, въвлякохме се в шумата и чакаме. Мина час, минаха 2, никой не идва. Хайде, викам, да си вървим. Тая вечер, както се вижда, браконьери няма да има. Не може да бъде. Казва. Нека да почакаме. И верно, около 10:30 чуваме бобот и някакъв мотор. Фаровете разпраха букака и завиха. Номерът откачен, ясно. Карат бавно, прозорецът отворен и се вижда подадено чифте. Изви колата и с извиването блеснаха фаровете, затрепери Волгата, че като каза, де назад, дръжте ме, гуми. Нас малко да се обърне в дерето. Буча, рева, изгуби се. Моят, дивечовъдът, мястото си не може да намери. Плакна ме с шербет, къди ме с тъмян, накрая ръката ми грабна да целува. Гений си, казва. Благодаря от името на ловното дело. Само че след неделя пак дойде. Дойде на летовището, където фотографирах. Слаб, с тъмни сенки под очите, като че слязал от иконостас. Пак ли браконьери? Питам. Няма, казва, браконьери. Браконьерите изчезнаха, но за друго идвам, за друг един браконьер, който ми съсипва живота.
Всичко ще ти разкажа, но ми дай, казва, дума, че каквото си кажем, думица няма да излезе, иначе съм свършен. Разправяй, ще мълча. Виждал ли си жена ми? Виждал съм я. Хубава женица, кротка. Тая кротка женица ти знаеш ли какви рога ми е окачила на главата? Еленовите са нищо. Влюбила се в дегустатора на винарската изба и всяка вечер оня идва с моторетката, когато ме няма вкъщи, и забиват на главата ми рок след рок. Аз нали съм човек на служба, работата ми е вардиянска, нощна, не мога все вкъщи да седя и те правят каквото си щат. И да видиш какво мръсно нещо е човешката душа, вместо да я намразя тая курва, повече се влюбих. Затова нищо и не казвам. Ако и кажа, може и да фукне, да си отиде, а пък аз това няма да преживея. Минавало ми е през ум да причакам любовника, да го храсна с някакво дърво, но той е хулиган и мръсник, носи автоматична чекия, ще ме разпори като нищо. Няма и кому да кажа. Нито пък да се оплача, идвам при тебе да те моля да го обработиш ти смечката. Оня, казва, идва с мотоциклета около 9, ще я изправим до кариерата, дето се отбива пътят за дома, и, толкова, работа за час и половина. Тая мечка не е заплашило, казвам. С нея аз си вадя хляба. Не е редно. Наляха му се очите в сълзи. Мене животът ми отива, а ти за хляба си мислиш? Що ме така, с Богом? И да знаеш, ти ще ми събираш кокалите в дерето, защото аз няма да се върна, кай, вкъщи, а ще се хвърля от скалите, да не съществувам. Размислих се, бре. Ами ако наистина се хвърли? Качих се на мотоциклета и го настигнах. Заминава и ме чакай до кариерата, мръкне ли се, идвам. Заболих мечката в един чершав, качих я на мотоциклета и заминах. Моят нещастник беше вече там и чакаше. Докато чакал, избрал място край шосето, под една дива круша, разработил и засадата в пълни подробности. Той, казва, мръсник не е глупак, трябва мечката да шава, да се изправя на краката, за да помисли, че е жива, инак може и да се досети. Извади си джинка, върза мечката за шията, приметна си джинката през склоните на дивата круша, дръпна си джинката и мечката изведнъж рипна на задните крака. Репетирахме няколко пъти, идеално! Си джинката в шумата не се вижда, вижда се круша край пътя, а под крушата, звярат с наточени зъби и накървени очи. Хубавото на любовниците е, че са точни. Щом се мръкна, мръкна не до мръкна, и слушаме, боботи един мотор. Моички яд се наежи. Той е. Докато каже той е, моторът излезе от завоя и се прицели с фара точно в мечката. В същата секунда мечката се вдигна на краката и мотоциклетът изрева като заклан. Даде след това назад с пълна газ. Каската на моториста като жива заигра и след минута-две, изгубиха се и мотор, и моторист. Викам на колегата. Хайде сега върви си при булката, а пък аз ще се връщам, че утре имам за фотография цяла група от екскурзионно летуване. Качих катинка на мотора и запраших. Тъмно. Викам си, хора по пътя едва ли ще срещна, няма да я завивам с чершафа. За белята, срещнахме не един, а три камиона. Знаеш как се движат камионите, нахакано, все по средата, ала тоя път така отбиха, че и трите заораха в канавката. Смях се от сърце, без да зная, че тоя смях ще ми излиза през носа. Какво трябваше да направи един нормален човек след такова приключение? Да мълчи, да си заключи, че и не той да не продумва. Но както вече казах, моята слабост е тъкмо в че и не то. На следната вечер разказах в Хоремага как са се заорали трите зила в канавката, като са ме видяли с меца в мотоциклета, и всички се смяха до припадък. На другия ден дойде милиционерският сержант, Маринко. Браво бе, за камионите си се обадил сам, а за мотоциклетиста, дето се обърнал в реката, си траеш? Я заповядай в участъка да поприказваме. Там разбрах, че дегустаторът, като давал назад в тъмнината, взел, че се обърнал и се претърколил в дерето с мотоциклета. Мотоциклетът, развален, любовникът, жив и здрав, обаче натъртен. Обясних на сержанта, че съм ходил в село по работа, а навръщане съм решил да почина и съм оставил мечката край пътя. Оня в това време се появил, уплашил се, дал заден ход и по-нататък няма за какво да отговарям. Но мечката се е движила, казва сержантът. Защо? Така му се е привидяло. И започна спор на очната ставка, привидяло ли му се или не. Движила ли се е мечката, или е седяла мирно? И после, за какво съм ходил аз в село? При кого? И какво съм вършил там? Не е ли това опит за умишлено убийство?
Сложи ме сержантът Баянът ясно яха, да му кажа истината, но като си спомних положението на побратима, стана ми жално натопа на устата да го слагам и преписката стана следствена. На следователя обаче казах. Възрастен човек, с прошарени коси, стана ми грозно да го лъжа и му казах, ще говоря истината, но само ще говоря. Няма да пиша, и то ако дадете дума, че казаното ще остане между нас. Казаното, вика, може. Говори. Разказах му работата от край до край. Следователят се позамисли. Много е заплетен казусът. Явно, че намерението ти не е било да го трепиш, а да го сплашиш, за да го отклониш от една простъпка. В такъв случай няма на лице умисъл за убийство и работата изведнъж от престъпление се превръща в едно обикновено нарушение, но в това Ное, казва, цялата работа. За да се докаже всичкото й, необходимо е да повикаме съучастникът и за свидетел и да се разкрие прелюбодействието. Това, в никакъв случай. Съчувствувам ти, казва, и те разбирам, но при наличните данни друг изход не намирам, освен да те изпратя на прокуратурата. Трябва да кажа, с голямо съжаление. Това ми е достатъчно, другарю следовател. Благодаря. А иначе, вика, интересно. Много интересно като пръв опит за уреждане на някои частни конфликти с помощта на плашило. Ето, и случаят с браконьерите. Много е интересно, казвам, аз също съм мислил като какво ли ще бъде, ако се изработи едно такова плашило мечка с самодвижещи се механизми и фотоклетка, като на германските пушки, която ще извършва патрулна служба било при асфалта, било в гората или в ловния развъдник, или при самите хора. Само че, казвам, страх ме е от тоя, дето ще го навива. Инак това моторизирано плашило може да стане, ела, че ми трябваш. Да, каза ми следователят. Ти поговори за тая работа с прокурора. Сега отивам при прокурора, че да видим. Ако съдя последователя, има начин да се разберем и с него, но все пак, прокуроре, може ли да се предвиди? Ако в закона гледа, аз съм вътре. Ако за мене гледа, той е вътре. Но важното е, че на душата си грехове не нося. И сержантът, и следователят разбраха. Следователят разбра, а жена ми, не. Аз тръгвам за града, за прокурора, дето се вика, не се знае ще се връщам или не, а тя ми се чумери и ми дудне. Така ти се пада, кай. Като си дърво за огън, така ти се пада. Дървишово семе, той е възел, да ти кажа, много отдалече се завърза. Бях тогава на 14 ненавършени години, без майка и баща. Баща ми го ободе ми жусели ховата крава, а майка ми загина от испанската болест. Раснал съм с стар бабайка и с баба, ала на баба дясната и ръка се вдърви, та нямаше кой къщната работа да върши и дядо впря очите си в мене да ме жени. Мене не попита. За такива работи тогава не питаха дето се женеха, ами старите си ги правеха сами. Чух ги веднъж само как си проговориха с баба. Младо е. Рече баба. Ще наякне. Рече и дядо. Само трябва да се погледаме за някое момиче. Какво е гледал дядо и как, не мога да ти кажа, ала веднъж като се върнах от паша, заварих у дома един Адам Боилия мъж с една голяма ножица в пояса на бодена. Рамаданчо, каза дядо, викнал съм Терзия по тури да ти ушие. Вапцан или искаш или сури? Друго питане не ме попита. Годиха ме, жениха ме, това беше всичкото питане, вапцан или по тури искам или сури. Терзият дойде в сряда, в четвъртък потурите беха ми ушити, вапцани потури, скъпаци и гайтан, а в петък дойдоха тъпанарите на двора и зачукаха даулите на сватба. Даулите бият, казаните с месото врат, пък аз още не зная коя ще ми дойде за невеста. Пресрамих се и попитах баба. От колибите ще бъде, вика, не от село. Ама коя? Каква? Нито баба да ми каже, нито аз имах кураж да питам. Коя? Каква? Вечерта се чак разбра. Припял ни беше ходжата, притупал ни беше тъпанът и дойде време да останем сами в удаята с моята невеста. Преди да влезем в стаята, дядо ме повика на страна и рече. Ще правиш, ще струваш, кръв да има утре, на саба хлем. Ако си, вика, станал мъж, карай мъжки. Ако не можеш, с ногти или с пръсти, но да има кръв, инак цялото село ще се смее. Бутна ме в удаята и заключи. Седял съм една половинка от саатчето като вдървен, без да смея нито да гъкна, нито булото и да сваля, докато най-сетне тя самата смъкна покривалото и се показа. Мислех, че ми е докарал стар бубайко некое женище, а видех момиче като пеперутка, бяло като мляко, с замиглени очета, ей такива. Вторачил съм се в нея като диво, а пък то ме гледа, а че прихна да се смее.
Срам ли те е? Вика. Срам ме е. Защо се срамуваш? Я гледай колчави потури имаш. И какъв пояс. Искаш ли да поиграеме на пумпъл? И докато да кажа искам или не искам, хвана ме за пояса и взе да ме тегли, да ме развива и повива като пумпъл. Така сме се хубаво заиграли, че не усетихме кога пропяха първите петли. Тогава ми дойде на ума за кръвта и ме налегнаха бърчините. Ей, сега ще се хубаво разсъмне и ще надойдат уния да питат за кръв. Ами сетне. Забеляза тя какво ми е и ме попита за какво си мисля. Казах и. За кръв. Аз, вика, ще ти намеря. Наду се момичето, та лицето и стана мораво и тук обликна от носа и кръв. Няма да приказвам тая кръв къде и как сме я размазвали, всичко мина, замина и заживяхме с Силвина като жена с мъж. Тя беше момиче, ала и жена си бе. В женското още от дете жената си я има. Дали е под миглите, или под ноктите, ала си я има, докато с мъжете не е същото. Един мъж, дето няма си брада, за да прежули една женска буза, не е никакъв мъж. Макар че кога сърцето ще се размисли за жена, то не пита ни главата, ни брадата, както се случи и с мене. Докато се развивахме с Силвина и повивахме, докато сме се смели и играли, то, сърцето, се навивало, навивало и когато изведнъж го дръпнаха да се развие, отскубнаха ми го заедно с корена. Как се случи тая работа, да ти кажа, никой не усети. Всичко си вървеше, дето има една дума, като по вода. Никой не е и мислил, че под водата може да има скала, демията ни да закачи и да я направи парам парчета. Силвина си седеше повече в къщи, гледаше баба и ни дочакваше от кър разварена каша. Шеташе, метеше, старата ни къща бе огряла като слънце. Засмели се бяха и градите й, накичени от Силвина с разни цветове и билки, а пък джамчето на удаята плакнеше, бършеше три пъти на ден и в него утрин се оглеждаше и косата си разресваше. Имаше едни коси, ей от тук ако ги видиш, руси. Ако се поместиш малко, видят ти се червеникави, като че греят. Още като се поместиш, жълто-злато като живо заиграваше по тях. Вземаше ли да се реши, аз заставах да я гледам. Гледах я, гледах, докато ме сепне дядо. Хайде, Рамаданчо, козите ти ще умрат от глад. Каква е мъка било и с тия кози? Спряло се онова лятно слънце мързеливо на средата на небето и не слиза. Пет пари не дава, че невеста има мас в село, та ми идва да подскоча и да го брулна с кривака. И да го заровя в земята, повече да не излиза. Все да си е нощем, а пък аз все да си лежа до нея, или пък да й раздухвам миглите. Имах си една закачка, речи го, игра, като се събудя сутрин, миглите и да раздухвам, докато всеки косъм се подреди на място. Бях и се врекал на Силвина, като отида с дяда на панаирова в Филибе, да й донеса оттам едно кокалено гребенче за мигли, ала с вриченето си останах. Един ден бяхме на косирба с дяда, а като се върнахме вечерта в къщи, заварихме празна, тъмна къща, без невеста. Баба ни каза, че братята на Силвина я отвели. Баба я не давала, бутнали я баба я взели. Рекли, че Силвина отче и заимала да си дозима. Метнали я на конете и докато надойдат хора, отгърмяли към букака. Какво ми стана, не мога да ти кажа, ала дядо, като ме видя, че ловя ножа, хвана ме и вика на баба. Давай въже. Донесе баба въже, вързаме дядо за дирека, а че ми рече. Ти за семе ще ми трябваш, няма да мърдаш. Тука искам на Асан Дервишов внук да писне, а че тогава ходи да се трепеш, където искаш. Качи се на мулето и фукна навън, като викаше на баба. Пази, вика, Дервишовото семе, инак главата ти отсичам. Баба си познаваше дяда, не ме отвърза. Тука, в сърцето, сто пиявици като че се бяха впили, те го сещах отмаляло като мъртво и ако пърхаше нещо в него, то бе едната само надеждица, че може пък Силвинините братя наистина за че и за да бяха идвали. Най-сетне братя и бяха, не бяха чужди. С тая надеждица съм се залъгвал до зарънта, когато се върна дядо. Мулето беше в пяна, той в дрипи, дето се беше провирал из шубраците. Бутна ме в удаята и заключи, а те с баба се прибраха в тяхната си удая. Делеше ни една стена, а посредата имаше комин. На комина стената изтъняваше, та се чуваше, каквото се говореше оттатък. Мушнах се там и заслушах. Дядо говореше тихо, но се разбираше всичко. Нямаме невеста, рече той. Братята й, едепсизите, разбрали, че си още мома, и я дали на руфатя за два пърча. Ами сега? Попита баба. Сега я влачат из гората, рече дядо. И ще се върнат кой знае кога. Но и да се върнат, за какво ми е чуждо семе в корема? А сега какво ще правиш? Рече баба. Прави ми се,
каза дядо, знаеш ли какво? Да изчукам руфатовите като въшки с чифтето. И ще го направя. Ала не сега. Ще ожени Рамадана, ще почакам внук да дойде и тогава ще разплача майчицата на руфатя. Тия думи рече дядо, тия негови думи ме затиснаха в оджака и не шавнах. Тъй си ме завари утринта, в пепелта. На сутринта дядо доведе ходжата и ме заклеха, да се не беся, да се не давя в реката. Да се не карам избивам. Внуче да оставя дедо и тогава главата си да кърша. Сетне каквото се случи, мина и от тука, през сърцето го прекарах. Като с губерка. Първата губерка ми забиха, като се върна си овина в село. Руфатови бяха ни комши, делеше ни само един довар, ала кога са се върнали, никой не ги видя. Около месец и нещо си овина никому се не показа, че оня гатя беше дъвчил, бузите и беше сдъвчил като тесто, те не смееше да се покаже. Тогава се разчуква и как се беше случило с нея. Руфатя бил харесал още първия ден, когато я видел да ходи на двора и си направил дупка на довара да я гледа. Той беше 7 години по-възрастен от мене и хайлазин. Не ходеше нито за дърва, нито на нива и помагаше в каса плъка на баща си. Пиеше ракия, зъбеше се и продаваше салтенати. Два парча имаха руфатови, брадати парчове, с два големи чана на вратовете им окачени, като звъннеха, чуваха се през 10 баира. Силвинините братове, реджепа и умера, лакоми хора, чубани, мряха пък за чанове и парчове. И се спазарили с руфатя. Те поискали парчовете, той, сестра им. Разбрали, че си още ходи с корема на момиче. И му я дали. Много ми се искаше да видя Силвина, ала оня звяря държеше все под ключ и нямаше как. По едно време я измислих, стъмнеше ли се, качвах се на покрива на нашата къща и като се тулех зад комина, гледах в пенджерчето на руфатови. Ей такова търкалце беше това пенджерче, но грейне ли вътре газената лампа, и всичко излизаше наяве. Е, не всичко, но пак, виждаше се как сядат на софрата. Как я вдигат. Как си постелват за лягане, как си лягат. Как си разпасва пояса руфат. И очите й не можеше да видя, но главата й висеше все като прекършена. Той я хващаше за главата, подпираше брадата й с палци и като диво я захапваше. Докато светеше лампата, сърцето ми се топеше като свещ. Как се не стопи това сърце? Как се не свърши, те оставаше и за другата, и за по-другата вечер. Баба ме усети, че се туля зад комина, и каза на дядо, а той я сряза. Нека, вика, да се точи. Зло да набира. И да се научи да не вади кръвта на жената през носа. Прав ли, крив ли беше дядо, няма да го съдя, ала за злото беше прав. Когато жалбата ти дойде много, само злото те подпира и спасява. Чучело видя ли си натъпкано с слама? Няма вътре нищо. Няма сърце, няма кокъл, държи се само на едната слама. Моята слама беше злото. И то ме на краката задържа. Злото, дето щеше да направя на руфатя. То ми беше все въкъла. И под халището, и на къра. И денем, и нощем аз си мислех как с брадва ще го насека или с нож ще го наръгам в корема, за да не умре веднага, да се мъчи. Как червата му ще влача по земята, ще ги тъпча с краката и с ногти ще ги късам. Сетне и това не одобрявах, с ножа щеше малко да се мъчи и замислях нова мъка, да го душа бавно, на почивки, но разбирах, че като го пипна, няма вече да го пусна, затова и от душенето се отказвах и намирах нови мъки. 300 пъти съм го трепал и съживявал. Главата ми гореше. Хиляди пъти го клах и драх. Ръцете се напрягаха, зъбите ми скърцаха, докато най-сетне сламата в чучелото се подпали, треска ме затреса и се разболях. Тогава дедо се оплаши. Не за мене, а за дервишовото семе. Грабна ме и хайде в Триград, при дебелото айше. Поиме тя с разни горчилаци, мазаме с разни мехлеми, но само за една неделя треската ми угаси и ме оправи. Ала не ме върна дядо в село, ами ме остави в Триград с дели и умеровите кози и заръча на айшето да ме поиска квото си ще, но без мустаки и брада да се не връщам. Така и стана, от горчилаците ли, от годините ли, не минаха няколко месеца, смъглиха се по лицето ми и мустаци, и брада. Не кой знае каква, ала брада. Помекна и в душата ми, трябва пак от тая билка, живениче се нарича и се дава за мерак, и тогава дойде дядо. Хайде, вика, да те женим, че ръката ме сърби да разплача майчицата на руфатя. Може да ме жениш, казах на дяда, да ме закопаеш и да правиш с мене каквото си щеш, но руфатя няма да закачаш. Аз ще се разправям с руфатя. Накарах го клетва да ми даде и там, в Триград още се ожених.
Тоя път нямаше игра, и ризата беше изработена, и всичко стана както си трябва, и дете ми се роди не на деветия, а още на седмия месец. Знаело, види се и то, че бърза дядо му, из два месеца изпревари рожденото си време. Не бях виждал от години дядо да се смее, тоя път, засмя се. И легна да мре. Легна, бе. На третия ден от раждането на детето, легна. Както си стъпваше ухилен, кръдна се на одра и лявата му вежда за игра сама. Повикаме и каза. Рамадане, Бубайков, видех, кай, дервишово семе и отивам да занеса на баща ти Хаирхабер. Руфатя, кай, оставям в твоите ръце. С тия думи замина дядо, а на моите ръце остави и детето, и жената, и Руфатя. Хайде, Рамадане, да те видим как се носят три неща само в едни ръце. Три неща, душманин, дете и жена. Слама, чучелото да подпира. Право да ходи. Кози да пасе, да оре и да яде. А джигера и сърцето ти, укасапи на Руфат, свива ги, както си ще. Отначало си виках да подрасне детето, да го отбие майка му, че тогава да разрежа корема на Руфатя. Сетне си рекох, хайде да проходи. Докато проходи то, и Силвина започна да излиза, и тя с дете на ръце. Бавно стъпваше по двора, като да беше извървяла много път. Фереджето скриваше лицето, те го не виждах, но очите й често се извъртаха, мене търсеха да видят. Дупка си пробих в плевнята и започнах да я гледам. Докато аз я гледах от плевнята, Руфатя следеше през прозорчето, мене пък жената следеше. Добре, че кротка жена се случи, те не викаше и се не караше. Тихом си ронеше сълзите и не продумваше. И се занизаха дните все такива, орали, копаяли, или с козите ходя, но бързам да се върна, преди да се е мръкнало. Лепна се на дупката в плевнята и чакам Силвина да я видя. Ако я видя, смъкна и отрова, и умора, ако не я видя, цяла нощ скърцам с зъбите на Руфатя, дера го, душа го, тровя го и наситна душата не намирам. Много пъти съм решавал да го свърша, но като си помислех, че в затвора няма дупчица да има към Силвина, отмалявах и отлагах. И се поднесе тъй животът, ден след ден, година след година. Ако не бяха пораснали децата ми, ако не бяха се оженили и народили свой, нямаше и да зная колко са години минали. Тарабата, дето ни делеше с Руфатя, дето е от дъбово дърво, взе, че изгни, а дертовете наши не изгниха. И на Руфатя, види се, не е било лесно всяка вечер след да заспива и да се събужда с слъна, та колкото си беше ракиджия и бекрия, взе, че още са пропи. Не щеш ли, мина неговото царско време, взеха му касапницата и това го още смачка. Като не можеше с друго чивия да избие, и тая чивия взе да избива с ракия. Резна го тая ракия в гръбнака и го тръщна на легло. Момичето му в друго село се ожени и Силвина остана с Руфатя, сама. Преди месеци нещо бутнах тарабата, гнилата, и влязох в Силвинините двори като у дома. От двора отидохме в удаята на Руфатя и седнахме вътре. За първи път тримата се събрахме наедно, от 40 години за първи път се гледахме с Руфатя очи в очи, а Силвина, между нас. Грешна душа имам, Агов, да ти кажа, и ми се поиска да прегърна Силвина пред очите на Руфатя, да я погледа в моите ръце, както съм я гледал в неговите цял живот, но тя не дава. Стига ни, вика, че сме тука. Ако той беше звяр, не става и ти. А сега ще попиташ ти какво. Сега работата горе-долу тъй върви, на Руфатя все му студено, а магаре няма у Силвина и вместо да се гърби тя да носи дърва и да пали на Руфатя печката, ходя за дървата аз. Всеки ден по едно магаре дърва, и пак не стига. Акт ми съставиха горските, но все канят да съставят, та за това и нощем ходя. Бода си очите, трепя си ръцете да сеча, а сетне, като заспят горските, влача ги през дерето у дома и снагата си труша за тоя, дето ми е горил душицата. Грея и топля тоя, дето 40 години ме е държал ту в огън, ту в лед. А не мога да спра. Спра ли, Силвина трябва да сече. Та махни той, ами впира някога работата и до помощ, като се храни, тежък, а трябва да се повдигне, да прощаваш, постелката му да се тупне и пикнята да се махне. Слаба жена такава работа не може да свърши и кой, кой, хайде Рамадана да слугува на Руфат. И слугувам, инак всичко ляга на Силвина. Чувам ги в махалата да си приказват, гледайте какъв комшия, какъв човек. Ала не видят какво ми е на мене, вътре. Вътре катраните, братче, врат ли, врат. Чакам Руфат да си отиде, да се оженя за Силвина, ала тоя кърджалия не си отива. Ето, в това е главният катран. Искам под една черга да легна с нея като мъж с жена, а че тогава да става каквото ще.
Жена, деца и цяла камара внуци ще прекрача и при нея ще отида, но между нея и мене се проснал в дървения труфат, лежи, не мърда. А времето, агов, лети, коленете отмаляват. И се не знае дали ако легнем с Силвина като жена с мъж, няма да усъмнем като братче и сестриче. Мисля си понякога, мъчи се той, мъчим се и ние, защо не му отворя аз адовата порта, на която втора година вече хлопа? Няма да го душа, нито да го давя, оставя ли го на студено 2-3 нощи и ще свърши. Тъй си мисля, но опре ли да я свърша, видя ли очите на Силвина, вперени в мене, отпущам му края и хващам пътя за гората сухи дърва за руфатя да бера. На това кръстопът че тъпча и не виждам на къде да хвана. Ако ти можеш да ми кажеш, кажи, ако ли не, помагай да качим дървата на магарето и да вървя, че оня кърджалия е затракал вече забита и чака.